Глава 15. Пазена. Когато дойдох в съзнание, не бях дезориентирана. С две думи, знаех точно къде се намирам, продължавах да държа очите си затворени и да дишам равномерно. Опитах се да науча колкото е възможно повече какво точно е положението ми, без да показвам, че отново съм в съзнание. Бях гладна. Стомахът ме присвиваше и издаваше гневни звуци. Съмнявах се, че те ще ме издадат. Бях сигурна, че беше къркорил и протестирал дори и докато съм спяла. Главата адски ме болеше. Беше невъзможно да разбера до каква степен това се дължеше на умората и до каква от ударите, които бях получила. Лежах върху твърда повърхност. Беше груба и с малки издатини. Не беше плоска, а странно извита, като че ли лежах в някаква плитка купа. Не се чувствах удобно. Гърбът и бедрата ми пулсираха от това, че бях така свита. Вероятно тъкмо тази болка ме беше събудила. Изобщо не бях отпочинала. Беше тъмно. Можех да разбера, без да отварям очи. Не цареше пълен мрак, но все пак беше много тъмно. Във въздуха миризмата на плесен беше дори по-силна отпреди. Беше влажен и застоял с особен, пърлив вкус, който като че ли бе заседнал в гърлото ми. Температурата беше по-ниска, отколкото в пустинята, но необичайната влага го правеше почти неприятен. Отново се потях и водата, която ми беше дал джеб, излизаше през порите ми. Чувах как ехото от дишането ми се отразява от някаква преграда на крачки от мен. Може би бях близо до стена, но предположих, че се намирам в много малко помещение. Напрегнах колкото е възможно слух и ми се стори, че ехото от дишането ми се отразява и от другата ми страна. След като реших, че все още се намирам някъде в подземните пещери, в които ме беше довел джеб, бях напълно сигурна, че ще ги видя, когато отворя очи. Сигурно бях в някаква малка дупка в скалата, с тъмно-червени стени, осеяни с дупчици като швейцарско сирене. Беше тихо, като се изключат звуците, издавани от тялото ми. Тъй като ме беше страх да отворя очи, разчитах на ушите си, а в това нямаше логика. Не биха ме оставили без пазач, нали? Чичо джеб и везде същата му пушка или някой по-малко състрадателен. Да ме оставят сама. Това не би отговаряло на бруталната им природа, на естествения им страх и омраза към това, което бях. Освен ако... Опитах се да преглътна, но ужасът ме стисна за гърлото. Не биха ме оставили сама. Освен ако са ме помислили за умряла или след като са се уверили, че скоро ще бъда. Или пък в тези пещери имаше места, от които никой не би могъл да се върне. Картината, която си представях за обкръжаващата ме среда, непрекъснато се променяше в замаяната ми глава. Видях се на дъното на дълбока шахта, или сред стените на тясна гробница. Дишането ми се ускори, докато се мъчех да определя дали въздухът е застоял и дали кислородът в него намалява. Напълних дробовете си с въздух, готова да изкрещя, но стиснах зъби и не му позволих да излезе. Нещо остро и близко започна да стърже земята до главата ми. Изкрещях и звукът прониза тишината на малкото помещение. Рязко отворих очи. Отдръпнах се от зловещия шум и се хвърлих към изсечената в скалата стена. Вдигнах нагоре ръце, за да защитя лицето си, а главата ми се удари болезнено в ниския таван. Идеално кръглият изход към малката пещера, в която се бях свила, бе осветен от слаба светлина. Тя освети наполовина лицето на Джаред, когато той надникна през отвора и протегна едната си ръка към мен. Срещнах гневния му поглед и си спомних колко безшумен, като някакъв призрак, можеше да бъде, когато пожелаеше. Нищо чудно, че не го бях чула да седи на пост пред килията ми. Обаче бях чула нещо. Докато мислех за това, Джаред протегна близо до мен ръката си, а стържещият звук се повтори. Погледнах надолу. При краката ми имаше някакъв пречупен пластмасов лист, който служеше за поднос, а върху него... Хвърлих се към отворената бутилка с вода. Почти не обърнах внимание как Джаред изкриви устата си от погноса, докато поднасях бутилката към устните си. Бях сигурна, че по-късно това ще ме разтревожи, но сега единственото нещо, което ме интересуваше, беше водата. Чудех се дали някога в живота си отново ще приемам тази течност като нещо дадено. Като имах предвид, че животът ми тук едва ли щеше да трае дълго, вероятният отговор беше не. Джаред беше изчезнал от кръглия отвор. Виждах само част от ръкава му, но нищо повече. Слабата светлина идваше от нещо близо до него. Имаше изкуствен синкав цвят.
Бях изгълтала половината от водата, когато някаква нова миризма привлече вниманието ми и ми каза, че тя не беше единственият подарък. Отново погледнах към подноса. Храна. Те ме хранеха. Подуших първо хляба, една тъмна френзела с неравна форма, но имаше също и купа с някаква прозрачна течност, от която се носеше силен аромат на лук. Когато се наведох още повече, видях някакви тъмни късове на дъното. До тях имаше три бели парчета с цилиндрична форма. Предположих, че са зеленчуци, но не можах да разбера точно какви. Направих тези открития за секунди, но дори през това кратко време стомахът ми почти щеше да изскочи през устата, опитвайки се да стигне до храната. Разчупих хляба. Беше много плътен, пълен с цели житни зърна, които попадаха между зъбите ми, но вкусът му беше изключително богат. Не си спомнях да съм яла нещо по-превъзходно. Не можеше да се сравнява дори с смачканите чиитос. Движех челюстта си колкото е възможно по-бързо, гълтах повечето хапки от клисавия хляб полуздъвкани. Чувах как стомахът ми приемаше с къркорене всяка стигнала до него хапка. Не се почувства толкова добре, колкото предполагах. Оставен прекалено дълго празен, стомахът ми не прие добре храната. Не обърнах внимание на това и преминах към течността, беше супа. Тя беше приета по-лесно. Като се изключи лукът, които бях подушила, вкусът ти беше лек и приятен. Зелените късове бяха крехки. Започнах да пия направо от купата и ми се прииска да беше по-дълбока. Почуках дъното й, за да се уверя, че бях изпила всяка капка. Белите зеленчуци бяха хрупкави и малко дървени на вкус. Бяха някакви корени. Не бяха толкова приятни като супата и като хляба, но бях благодарна заради размера им. Все още не бях напълнила стомаха си и вероятно бих посегнала и към самата табла, ако можех да я сдъвча. Докато ядях, не ми дойде на ум, че те не би трябвало да ме хранят. Освен ако Джаред не беше загубил спора си с доктора. Но в такъв случай защо тъкмо Джаред беше определен за мой пазач? Бутнах подноса на страна, след като се изпразни и отново потръпнах от стържещия звук. Стоях опряна с гръб в стената на дупката си, докато Джаред протегна ръка, за да го прибере. Този път не ме погледна. Благодаря ти, прошепнах аз, докато отново се изтегляше назад. Не каза нищо, а и лицето му не се промени. Сега дори и ръкавът му не се виждаше, но бях сигурна, че е там. Не мога да повярвам, че той ме удари, помисли по-скоро с изумление, отколкото с презрение Мелани. Още не беше преодоляла шока от случилото се. Аз обаче не бях изненадана. Разбира се, че той ме удари. Питах се къде беше през цялото време, отвърнах аз, не беше много любезно от твоя страна да ме набуташ в тази каша и след това да ме изоставиш. Не обърна внимание на язвителния ми тон. Не можех да предположа, че той може да го направи, независимо от всичко. Не мисля, че бих могла да го ударя. Разбира се, че би могла. Ако той се беше приближил към теб с такива рефлектиращи очи, ти би сторила същото. Насилието е в природата ти. Спомних си как мечтаеше да удуши търсачката. Това сякаш беше преди месеци, макар да знаех, че са изминали само дни. Би било логично, ако бяха повече. Нужно е време човек да се набута в такава страхотна каша, в каквато сега се намирах аз. Мелани се опита да прецени безпристрастно положението. Не съм съгласна, не и Джаред. Не и Джейми, няма начин да нараня Джейми, дори и ако беше. Тя не довърши, защото самата мисъл и беше противна. Замислих се върху това и го приех за вярно. Дори ако детето се беше превърнало в нещо друго, нито тя, нито аз бихме могли да вдигнем ръка срещу него. Това е различно. Ти си като майка. В тези неща майките не постъпват според логиката. В тях участват прекалено много чувства. Майчинството е винаги емоционално. Не казах нищо в отговор. Ти си експертът по човеците, припомних аз. Може би не е добре, че ми дават храна. Идва ми на ум само една причина, поради която биха искали да съм силна. Няколкото конкретни неща, които си спомнях от историята за човешката бруталност, бяха свързани с историите, които бях прочела онзи ден в Стария вестник. Огън, това също беше лош спомен. Веднъж Мелани беше изгорила върховете на пръстите на дясната си ръка при глупав битов инцидент. Беше хванала един тиган, за който не подозирала, че е горещ. Спомних си колко шокирана беше от изпитаната болка, неочаквано остра и настойчива.
Въпреки че това беше само един инцидент и върху изгореното веднага бяха поставили лед, мехлем и лекарство, никой не го беше направил нарочно, но споменът от тази първа, непоносима болка, не избледняваше. Никога не бях живяла на планета, на която се случваха такива ужасни неща, дори и преди идването на душите. В това място можеше да се види най-възвишеното и най-долното от всички светове, най-красивите усещания, най-нежните чувства. Най-отблъскващите желания, най-долните постъпки. Може би нарочно беше така. Може би без низостите не би могло да се стигне до висотите. Душите изключение ли бяха от това правило? Те биха ли могли да имат светлината, без мрака на този свят? Аз почувствах нещо, когато той те удари, прекъсна мислите ми Мелани. Думите бяха изречени бавно, една по една, като че ли не искаше да мисли за тях. Аз също почувствах нещо. Беше очудващо колко естествено прибягвах сега до сарказъм, след като бях прекарала толкова много време с Мелани. Здравата удря с опакото на ръката, как мислиш? Нямах това предвид. Исках да. Тя се поколеба, но после думите бързо последваха. Мислех, че това, което изпитваме към него, се отнася само за мен. Че аз съм тази, която контролира това. Мислите зад думите и бяха по-ясни от самите думи. Смяташ ли, че си успяла да ме доведеш до тук, защото си го искала толкова силно? Че ти си тази, която е в състояние да ме контролира, а не обратното. Опитах се да не показвам раздразнението си. Мислила си, че ме манипулираш. Да. Досадата в тона и не се дължеше на факта, че аз бях се подразнила, а защото на нея не й харесваше да не се оказва права. Но. Изчаках. Отново изрече думите спонтанно. Ти също го обичаш отделно от мен. Чувстваш го по начин, различен от този, по който го чувствах аз. По друг начин. Не забелязвах това, докато той не се появи при нас, когато го видя за пръв път. Как стана това? Как един дълъг 8 см червей може да се влюби в човешко същество? Червей? Извинявай. Предполагам, че имате някакви крайници. Всъщност не. Те приличат по-скоро на антени. А аз съм доста по-дълга от 8 см, когато са протегнати. Мисълта ми е, че той не е от вашия вид. Тялото ми е човешко, казах аз. Докато съм свързана с него, аз също съм човек. А това по какъв начин ти виждаш Джаред се дължи на спомените ти. Грешката е изцяло твоя. За момент тя се замисли върху думите ми. Не й харесаха много. Значи ако беше отишла в Тусон и беше получила ново тяло, ти вече нямаше да го обичаш, така ли? Много, ама много се надявам това да е вярно. Отговорът ми не се хареса и на двете. Наведох глава над свитите ми колене. Мелани смени темата. Поне Джейми е в безопасност. Знаех, че Джаред ще се погрижи за него. Ако трябваше да го изоставя, не бих могла да го оставя в по-добри ръце. Иска ми се да го видя. Нямам намерение да поискам това. Потреперих при мисълта какъв отговор щях да получа на молбата си. Същевременно аз купнеех да видя лицето на момчето. Искаше ми се да съм сигурна, че действително е тук, че наистина е в безопасност. Че го хранят и се грижат за него така, както Мелани никога не би могла да го прави отново. Така, както аз, която не бях майка на никого, исках да се грижа за него. Имаше ли кой да му пее вечер? Да му разказва приказки? Сещаше ли се този нов, гневен Джаред за подобни дребни неща? Имаше ли някой, при когото да се сгуши, когато е оплашен? Мислиш ли, че те ще му кажат, че съм тук? Попита Мелани. Това ще му помогне ли, или ще се почувства по-зле, отвърнах на въпроса с въпрос. Мисълта й беше като шепот. Не знам. Бих искала да мога да му кажа, че съм спазила обещанието си. Ти наистина го спази. Тръснах изумена глава. Никой не би могъл да му каже, че не си се върнала обратно. Точно както винаги си го правила. Благодаря ти за това. Гласът ти беше много слаб. Не бях сигурна дали тя има предвид казаното от мен сега, или ми благодари в по-общ план за това, че я бях довела тук. Чувствах се наистина изтощена и усещах, че и тя е в същото състояние. Сега, когато стомахът ми се беше по-успокоил и беше полупален, останалите ми болешки не бяха толкова остри, че да ме държат будна. Поколебах се преди да се помръдна, защото се страхувах да не вдигам шум, но тялото ми искаше да се излегна и да се протегна. Направих го възможно най-безшумно, като се помъчих да намеря в дупката място, достатъчно дълго за мен.
Накрая трябваше да протегна краката си почти до кръглия отвор. Това не ми хареса, защото се страхувах, че Джаред може да чуе шума и движението близо до себе си и да си помисли, че се опитвам да избягам, но той не реагира. Положих незасегнатата страна на лицето върху ръката си, помъчих се да не обръщам внимание на това как извивката на пода схвана гръбнака ми и затворих очи. Мисля, че спях, но ако беше така, не беше дълбоко. Шумът от стъпки беше още много далеч, когато се събудих напълно. Този път веднага отворих очи. Нищо не се беше променило. Продължавах да виждам слабата синкава светлина през кръглата дупка. Не можех да разбера дали Джаред е още пред нея. Някой идваше насам. Беше лесно да чуя, че стъпките се приближават. Отдръпнах колкото може по-безшумно краката си от отвора и отново се свих до задната стена. Искаше ми се да можех да стоя права. Така щях да се чувствам по-малко уязвима и по-готова да посрещна това, което идваше. Но ниският таван на дупката едва ми позволяваше да стоя на колене. Отвън пред затвора ми забелязах някакво бързо движение. Видях част от крака на Джаред, докато той се изправяше мълчаливо. Аха, ето те, каза един мъж. Думите прозвучаха така силно сред абсолютната тишина, че подскочих. Разпознах гласа. Беше един от братята, които видях в пустинята, онзи с мачетето. Кайл. Джаред не отговори. Няма да позволим това, Джаред. Говореше друг човек с по-умерен тон. Може би беше другият брат, Иън. Гласовете на братята много си приличаха или щяха да си приличат, ако Кайл през повечето време не викаше толкова и тонът му не беше така гневен. Всеки от нас е загубил някого, по дяволите, загубихме всички. Но това е смешно. Ако не го оставиш на разположение на доктора, тогава то трябва да умре, добави с заплашителен тон Кайл. Не можеш да го държиш тук като затворник, продължи Ян. След време то ще избяга и всички ще бъдем разкрити. Джаред не каза нищо, но направи крачка в страни и застана точно пред отвора на килията. Сърцето ми силно се разтуптя, когато разбрах какво казват братята. Джаред се беше наложил. Нямаше да бъда измъчвана. Нямаше да бъда убита, поне не веднага. Джаред ме пазеше като затворник. При стеклите се обстоятелства това беше хубава дума. Казах ти, че той ще ни защити. Не искаме да те нараним, Джаред. Тук всички сме братя. Но ако ни принудиш, ще го сторим. По тона на Кайл личеше, че не блефира. Отдръпни се. Джаред стоеше неподвижен като скала. Сърцето ми заби по-бързо отпреди. Блъскаше се в ребрата ми с такава сила, че ударите му нарушиха ритъма на дробовете ми и ми беше трудно да дишам. Мелани се беше вцепенила от страх, неспособна да каже една смислена дума. Те щяха да го наранят. Тези побъркани човеци щяха да нападнат един от своите. Джаред. Моля те, рече Ян. Джаред не отговори. Чуха се тежки стъпки. Някой се хвърли напред и се чу как нещо тежко удре нещо твърдо. Чу се стон и задавено хъркане. Не. Изкрещях аз и изскочих през кръглата дупка. Глава 16. Прикрепена. Ръбът на отвора в скалата беше доста загладен, но въпреки това отраска дланите и глезените ми, докато се измъквах през него. Толкова ме заболя, докато изправях схванато си тяло, че едва си поех дъх. Огледах се само за едно нещо, да видя къде е Джаред, за да застана между него и нападателите му. Всички стояха като замръзнали и ме гледаха. Джаред беше опрял гърба си в стената и държеше ръцете си ниско, свити в юмруци. Пред него Кайл се беше превил на две и се държеше за стомаха. От двете му страни, малко по-назад, стояха Ян и един непознат с отворени от шока уста. Възползвах се от изненадата им. Направих разтрепера на две широки крачки и застанах между Кайл и Джаред. Кайл реагира пръв. Бях на по-малко от крачка от него и първият му инстинкт беше да ме отблъсне. Ръката му блъсна рамото ми и аз полетях към пода. Преди да падна нещо хвана китката ми и ме изправи отново на крака. Веднага, щом като разбра какво е направил, Джаред пусна китката ми, като че ли от кожата ми се стичаше киселина. Влез обратно вътре. Изрева той. Блъсна ме също в рамото, но не толкова силно, колкото Кайл. Това ме отхвърли две крачки назад към дупката в стената. Беше един черен кръг в тесния коридор. Отпред по-голямата пещера изглеждаше по същия начин, само че беше по-дълга и с по-висок таван. Приличаше по-скоро на тръба, отколкото на дупка. Малка лампа, която се захранваше от нещо, което не можех да позная, осветяваше коридора.
Хвърляше странни сенки върху лицата на мъжете и ги превръщаше в навъсени чудовища. Отново направих крачка напред към тях, като застанах с гръб към Джаред. Това, което искате, съм аз, обърнах се направо към Кайл. Оставете го на мира. Последва продължително мълчание. Долна твар, промърмори накрая Ян с разширени от ужас очи. Казах да се прибереш обратно вътре, изсъска зад мен Джаред. Погледнах го полуизвърната, без да изпускам от очи Кайл. Не си длъжен да ме защитаваш за своя сметка. Джаред направи гримаса и вдигна рука да ме изблъска отново към килията. Избегнах ръката му и движението ме приближи до тези, които искаха да ме убият. Ян ме хвана за ръцете и ги изви зад гърба ми. Опитах се инстинктивно да се съпротивлявам, но той беше много силен. Изви силно ръцете ми назад и аз изохках. Пусни я. Извика Джаред и се хвърли напред. Кайл го сграбчи отзад и натисна напред врата му. Другият мъж грабна една от тоягите на Джаред. Не го наранявай. Изкрещях аз и се помъчих да се освободя от ръцете, които ме държаха. Джаред заби свободния си лакът в корема на Кайл, който изохка и го пусна. Джаред се отскубна от нападателите си и замахна. И мрукът му се стовари в носа на Кайл. Стената и лампата се опръскаха с тъмно-червена кръв. Довърши я, Ян, изкрещя Кайл. Наведе глава, хвърли се срещу Джаред и го изтласка към другия мъж. Не. Извикахме едновременно двамата с Джаред. Ян пусна ръцете ми и ме стисна за гърлото, прекъсвайки въздуха ми. Впих в ръцете му безполезните си тъпи ногти. Той ме стисна по-силно и повдигна краката ми от пода. Заболя ме от душащите ме ръце и паниката, настъпила в дробовете ми. Агонизирах. Извивах се, опитвайки се да се спася повече от болката, отколкото от убийствените ръце. Штрак, штрак. Бях чула звука само веднъж преди, но го познах. Останалите също го познаха. Всички замръзнаха на местата си, а Ян продължаваше да стиска гърлото ми. Кайл, Ян, Бранд, отдръпнете се. Изкомандва Джеб. Никой не се помръдна, с изключение само на ръцете ми, които продължаваха да дращят, а краката ми да ритат въздуха. Изведнъж Джаред се шмугна под неподвижната ръка на Кайл и се хвърли към мен. Видях юмрукът му да лети към лицето ми и затворих очи. Чух силен удар само на сантиметри от главата си. Ян изрева и ме пусна на пода. Свлякох се в краката му, едва поемайки си дъх. Джаред се отдръпна, след като ми хвърли гневен поглед и застана до Джеб. Момчета, вие сте гости тук, не го забравяйте, скара им се Джеб. Казах ви да не търсите момичето. За момента тя също е мой гост и аз няма да търпя някои мои гости да убиват други мои гости. Джеб, проплака над мен Ян. Гласът му беше приглушен от ръката, с която се държеше за устата. Джеб, това е лудост. Какъв е планът ти? Попита Кайл. Лицето му беше зацапано с кръв и представляваше доста грозна гледка. Но по гласа му не личеше, че изпитва болка, а само сдържан, кипящ гняв. Имаме право да знаем. Трябва да решим дали това място е безопасно, или е време да се преместим другаде. Колко дълго ще държиш това нещо като свой галеник? Какво ще направиш с него, когато престанеш да си играеш на Господ? Всички заслужаваме да знаем отговорите на тези въпроси. Необикновените думи на Кайл отекнаха в пулсиращата ми глава. Да ме държи като галеник? Джеб ме беше нарекал свой гост. Това друга дума за затворник ли беше? Възможно ли беше да има двама човеци, които да не искат нито смъртта ми, нито признания, измъкнати чрез мъчение? Ако беше така, това си беше направо чудо. Нямам отговори на въпросите ти, Кайл, отвърна Джеб. Не зависи от мен. Съмнявам се, че някой друг отговор на Джеб би могъл така да ги обърка. И четиримата, Кайл, Ян, този, когато не познавах, и дори Джаред, го изгледаха шокирани. Стоях в краката на Ян, все още едва си поемах дъх и ми се прииска да се промъкна незабелязано в дупката си. Не зависи от теб. Повтори думите Кайл, все още не вярващ на ушите си. Ако мислиш да поставиш въпроса на гласуване, това вече е направено. Бранд и аз сме определени за изпълнители на получения резултат. Джеб леко поклати глава без да изпуска от очи мъжа пред себе си. Гласуването не може да реши въпроса. Това все още е мой дом. Кой тогава? Извика Кайл. Най-после погледът на Джеб се премести за миг върху друго лице и пак се върна на Кайл. Решението трябва да бъде взето от Джаред. Всички, включително и аз, погледнахме към Джаред.
Той изгледа Джеп не по-малко изненадан от другите и стисна така силно зъби, че това се чу. После ми хвърли пълен с ненавист поглед. Джаред ли? Попита Кайл и отново се вторачи в Джеп. В това няма логика. Извика той вече почти неспособен да се овладее. Отяд на устата му имаше пяна. Че той е по-пристрастен от всеки друг. Защо? Как може да вземе разумно решение в случая? Джеп, аз не. Смотолеви Джаред. Ти носиш отговорност за нея, Джаред, каза с твърд глас Джеп. Естествено, аз ще ти помогна, когато имаш някакви неприятности като тази или ако ти е трудно да я наблюдаваш. Но когато става въпрос за решения, те трябва да бъдат изцяло твои. Той вдигна ръка, когато Кайл отново се опита да протестира. Постави се на неговото място, Кайл. Ако някой беше намерил твоята Джоди и я беше довел тук, би ли искал аз, докторът, или някакво гласуване да реши какво да правим с нея? Джоди е мъртва, процеди през зъби Кайл, а от устните му отново потече кръв. Погледна ме почти със същата омраза, както току-що ме беше изгледал Джаред. Да, обаче ако тялото й се разхождаше тук, пак ти би трябвало да решиш какво да правим с него. Би ли искал да стане по друг начин? Мнозинството. В моя дом аз определям правилата, прекъсна го рязко Джеп. Край на дискусиите по въпроса. Няма да има повече гласувания, нито пък опити за екзекуция. Вие тримата съобщете това на останалите, от този момент нататък ще бъде така. Ново правило. Още едно ли? Промърмори тихо Ян. Джеп не му обърна внимание. Ако, колкото и малко вероятно да е, отново се случи подобно нещо, решението ще вземе този, на когото принадлежи тялото. Джеп насочи цевта на пушката към Кайл, а после рязко я отмести с няколко сантиметра към коридора зад него. Хайде, махайте се от тук. Не искам повече да ви виждам да се мотаете наблизо. Кажете и на другите да знаят, че достъпът до този коридор е забранен. Никой няма причина да идва тук, освен Джаред, и ако спипам някой да се мотае насам, въпросите ми няма да бъдат първото нещо, което ще направя. Ясен ли съм? Хайде, мърдайте! Той отново насочи пушката към Кайл. С изненада видях как тримата убийци побързаха да се отправят обратно по коридора и дори не се спряха да хвърлят по един последен гневен поглед към Джаред и мен. Много ми се искаше да вярвам, че пушката в ръцете на Джеб беше блъв. Още в първия миг, в който го видях, Джеп ми беше направил впечатление на кротък човек. Нито веднъж не ме беше докоснал грубо. Дори не ме беше погледнал с познатата ми враждебност. Сега изглеждаше, че той е един от двамата човеци, които нямаха намерение да ми сторят нещо лошо. Джаред може и да се е бил, за да запази живота ми, но беше ясно, че в него се води силна вътрешна борба по повод това решение. Подозирах, че всеки момент може да му дойде нещо друго на ум. От изражението на лицето му можеше да се заключи, че част от него иска този въпрос да бъде решен веднъж завинаги, особено сега, когато Джеб беше прехвърлил отговорността за решението на неговите плещи. Докато анализирах случилото се, Джаред ме гледаше с нескрита ненавист. Същевременно обаче колкото и да ми се искаше да вярвам, че Джеб блефира, докато наблюдавах как тримата мъже побързаха да се отдръпнат от мен и да изчезнат в коридора, ми стана ясно, че нямаше начин това да е така. Във всичко останало Джеб сигурно беше също толкова опасен и жесток, както останалите. Ако преди не беше използвал пушката да убива, а само да заплашва, никой нямаше да му се подчини така. Отчаяни времена, прошепна Мелани. Не можем да си позволим любезности в света, който създадохте. Ние сме бегълци, един застрашен вид. Изборът е само живот или смърт. Ше-ше-те. Нямам време за дискусии, трябва да се съсредоточа. Джаред застана пред Джеп и вдигна едната си ръка с дланта нагоре. Сега, когато другите си бяха отишли, телата им вече не бяха така напрегнати. Джеп дори се подсмихваше леко в гъстата си брада, като че ли доволен от равния резултат, постигнат с помощта на насочената пушка. Странни човеци. Моля те, Джеп, не оставяй това на мен, каза Джаред. Кайл е прав в едно. Не мога да взема разумно решение. Никой не е казал, че трябва да решиш на секундата. Тя няма къде да отиде. Той ме погледна, все още усмихвайки се. Окото му, което беше по-близко до мен, това, което Джаред не можеше да види, се затвори за миг и пак се отвори. Намигване. Не и след толкова усилия, които е положила, за да дойде тук. Имаш много време, за да премислиш.
Няма нищо за мислене. Мелани е мъртва. Но не мога. Не мога. Джеб, не мога просто да. Джаред не довърши изречението. Кажи му. Не съм готова да умра точно в тази секунда. Ами тогава не мисли за това, каза Джеб. Може би ще измислиш нещо по-късно. Дай му малко време. Какво ще правим с него? Не можем да го наблюдаваме непрекъснато. Джеб поклати глава. Известно време ще трябва да правим точно това. Нещата постепенно ще се успокоят. Дори Кайл не може да продължи да бесне от гняв повече от няколко седмици. Няколко седмици. Не можем да си позволим да си играем на пазачи тук няколко седмици. Имаме други неща за... Знам, знам, въздъхна Джеб. Ще измисля нещо. А и това е само половината от проблема. Джаред ме погледна. Една вена на челото му пулсираше. Къде ще го държим? Нямаме затворническа килия. Джеб ми се усмихна. Ти няма да ни причиняваш никакви неприятности, нали? Аз мълчаливо го изгледах. Джеб, рече ядосан Джаред. О, не се безпокой за нея. Първо на първо, ще я наблюдаваме. Второ, тя никога няма да може да намери пътя за излизане от тук. Ще се луте насам натам без цел, докато попадне на някого, което ни води до третото, не е толкова глупава. Той повдигна едната си гъста, побеляла вежда и ме погледна. Нали няма да тръгнеш да търсиш Кайл и останалите? Не си мислиш, че някой от тях е много привързан към теб? Продължих да го гледам, обезпокоена от непринудения му тон. Ще ми се да не разговаряш така с него, промърмори Джаред. Възпитан съм в по-галантни времена, момче. Не мога по друг начин. Джеб сложи едната си ръка върху тази на Джаред и леко я потупа. Виж какво, изкарал си на пост цяла нощ. Остави ме да поема следващото дежурство. Иди да поспиш. Джаред се накани да възрази, но после отново ме погледна и изражението му стана сурово. Както кажеш, Джеб. Ай. Не искам. Не искам да поемам отговорност за това нещо. Убий го, ако мислиш, че ще е най-добре. Аз се свих. Джаред се намръщи, като забеляза реакцията ми, а после рязко се обърна и се отправи натам, на където бяха отишли другите. Джеб го проследи с поглед. Докато вниманието му беше отвлечено, аз се промъкнах безшумно в дупката си. Чух как Джеб бавно се настани на земята край отвора. Въздъхна, протегна се, изпука няколко стави. След малко започна тихо да си подсвирква. Беше някаква весела мелодия. Седнах на пода и обвих коленете си с ръце, опряла гръб в най-далечната стена на малката килия. По кръста ме полазиха тръпки и тръгнаха нагоре-надолу по гърба ми. Ръцете ми трепереха, а зъбите ми леко затракаха въпреки топлия, влажен въздух. Можеш да полегнеш и да подремнеш, рече Джеб. Не бях сигурна дали го казва на мен или на себе си. Утре денят се очертава да е труден. След известно време тръпките престанаха. Може би след половин час. Когато отминаха, се почувствах много изтощена. Реших да послушам съвета на Джеб. Въпреки че сега чувствах пода още по-неудобен от преди, след секунди заспах. Звезда, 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 събуди ме мирис на храна. Този път, когато отворих очи, се почувствах отпаднала и дезориентирана. От инстинктивно обзелата ме паника ръцете ми отново се разтрепериха преди да дойда напълно в съзнание. На земята до мен лежеше същият поднос и в него бяха сложени вече познатите ми неща. Можех да виждам и да чувам Джеб. Седеше обърнат в профил пред дупката, гледаше право напред към дългия кръгъл коридор и тихо си подсвиркваше. Измъчвана от силна жажда седнах на земята и грабнах отворената бутилка с вода. Добро утро, рече Джеб и ми кимна. Замръзнах с ръка върху бутилката, изчаках да извърне глава и отново да започне да си подсвирква. Едва сега, след като вече не бях така ужасно жадна, както преди, забелязах странния, неприятен остатъчен вкус на водата. Приличаше на парливия вкус на въздуха, но беше малко по-силен. Остана в устата ми и не искаше да отмине. Започнах бързо да ям, като този път оставих супата за накрая. Днес стомахът ми реагира по-добре и прие по-гостоприемно храната. Почти не къркореше. Обаче тялото ми имаше и други нужди сега, когато най-неотложните бяха задоволени. Огледах кръглата си, тясна дупка. Не се виждаха много възможности. Но аз се разтрепервах от страх при мисълта да заговоря и да поискам нещо, дори от странния, но приятелски настроен Джеб. Започнах да се поклащам напред-назад и да споря с себе си.
Бедрата ме боляха от това, че бях принудена да стоя свита на кълбо в заоблената дупка. Хеме, рече Джепи, отново ме погледна. Сега цветът на лицето му беше потъмен от обикновено под бялата брада. Прекара доста време тук, каза той. Искаш ли да излезеш? Аз кимнах. Аз самият нямам нищо против да се поразходя. Гласът му беше бодър. Скочи изненадващо чевръсто на крака. Пропълзях до ръба на дупката и предпазливо го изгледах. Ще ти покажа малката ни туалетна, продължи той. Трябва да знаеш, че ще трябва да преминем през нещо, което би могло да се нарече главния ни площад. Не се безпокой. Мисля, че вече всички са получили посланието. Той поглади машинално цевта на пушката си. Опитах се да преглътна. Пикочният ми мехур беше така пълен, че беше невъзможно да не обръщам внимание на постоянната болка. Обаче да премина право през средата на тълпата гневни убийци, не можеше ли просто да ми донесе една кофа? Той забеляза паниката в очите ми. Видя как машинално се отдръпнах навътре в дупката и замислен сви устни. После се обърна и тръгна надолу по тъмния коридор. Последвай ме, извика през рамо той без да ме погледне, за да види дали ще се подчиня. За миг през ума ми мина мисълта как Кайл може да ме завари тук сама. След секунда малко тромаво се измъкнах от дупката и последвах Джеп на схванатите си крака колкото е възможно по-бързо, за да го настигна. Беше едновременно ужасно и чудесно да стоя отново права. Изпитвах остра болка, но облегчението беше голямо. Вече вървях плътно зад него, когато стигнахме края на коридора. Пред високия кръгъл изход ни посрещна пълен мрак. Поколебах се и погледнах назад към малката лампа, която той беше оставил на пода. Беше единствената светлина в тъмната пещера. Трябваше ли да я взема със себе си? Той чу, че спрях, извърна се и ме погледна през рамо. Кимнах с глава към светлината, а после отново го погледнах. Остави я. Знам пътя. Протегна към мен свободната си ръка. Аз ще те водя. Загледах се продължително в ръката му, но после, усетила напрежението в мехура ми, бавно сложих ръката си в дланта му, едва докосвайки я така, както бих докоснала змия, ако по някаква причина се наложеше. Джеп ме поведе в мрака с уверени, бързи стъпки. Дългият тунел бе последван от поредица объркващи извивки в обратни посоки. След като изминахме още една рязка извивка под формата на буквата Пето Римско, разбрах, че съм безнадеждно дезориентирана. Бях сигурна, че това се прави нарочно и точно за това Джеп не бе взел лампата със себе си. Не искаше да знам прекалено много как да намеря пътя за излизане от този лабиринт. Беше ми любопитно как се е стигнало до това място, как го е открил Джеп и как и другите са се озовали тук. Но държах устата си здраво затворена. Струваше ми се, че мълчанието е най-доброто нещо, на което сега трябваше да разчитам. Не бях сигурна на какво се надявам. На още няколко дни живот. Или просто на край на агонията? Очакваше ли ме нещо друго? Знаех само, че не съм готова да умра и както бях казала преди на Мелани, инстинктът ми за оцеляване беше също така добре развит, колкото и на средностатистическия човек. Завихме зад друг ъгъл и до нас достигна първият лъч светлина. Отпред се виждаше висока, тясна цепнатина, през която идваше светлина от друго помещение. Тази светлина не беше изкуствена като на малката лампа в пещерата ми. Беше твърде бяла и твърде чиста. Не можехме да преминем през тясната цепнатина един до друг. Джеп премина пръв и ме изтегли след себе си. След като преминахме и вече можех да виждам, издърпах ръката си от тази на Джеп. Той не реагира и само постави отново освободената си ръка обратно върху пушката. Намирахме се в къс тунел, а през грубо изсечения му овален вход идваше още по-ярка светлина. Стените бяха от същата надупчена червено-кафява скала. Сега вече долових гласове. Бяха тихи, не толкова напрегнати, колкото миналия път, когато чух тълпата да разговаря. Днес никой не ни очакваше. Можех само да предполагам каква ще е реакцията им при появата ми заедно с Джеп. Усетих по дланите си да избива студена пот и започнах да дишам по-учестено. Приближих се колкото е възможно по-близко до Джеп, без да го докосвам. Спокойно, рече тихо той, без да се обръща. Те се страхуват повече от теб, отколкото ти от тях. Съмнявах се в това. А и дори да беше вярно, в човешкото сърце страхът се превръщаше в ненавист и желание за насилие. Няма да позволя на никой да те нарани, рече Джеп, когато стигна с водестия изход. Между другото, трябва да започнеш да свикваш.
Прииска ми се да попитам какво означава това, но той премина в следващото помещение. Аз неуверено го последвах, като се стараех да стоя скрита колкото може по-дълго зад тялото му. Единственото по-страшно нещо от това да премина в залата беше мисълта да изостана от джеб и да бъда заварена тук сама. След влизането ни внезапно настъпи тишина. Намирахме се в гигантската, осветена пещера, в която ме бяха довели първоначално. Нямах представа колко дълга беше. Таванът блестеше все така ярко в очите ми, за да мога да разбера какво точно го осветява. Преди не бях забелязала, но стените не бяха съвсем гладки, към съседни тунели водеха десетки неправилни отвори. Някои от тях бяха огромни, а други толкова тесни, че през тях човек можеше да премине само приведен. Някои бяха естествени пукнатини, а други не. Ако не бяха изцяло направени от хора, все пак бяха разширени от нечии ръце. От тези цепнатини ни гледаха няколко души, замръзнали по местата си при появата ни. Една жена беше силно приведена с протегнати ръце към връзките на обувките си. Един мъж стоеше с неподвижни ръце, вдигнати във въздуха, за да покаже нещо на другарите си. Друг се поклащаше неуверено, загубил равновесие от внезапното спиране. Тропна силно с крак, докато се мъчеше да се задържи прав. Беше единственият звук в просторната пещера, проехтял от край до край. Беше напълно погрешно от моя страна да се чувствам благодарна на онова ужасно оръжие в ръцете на джеб. Обаче се чувствах тъкмо така. Знаех, че без него вероятно щяхме да бъдем нападнати. Тези хора не биха се поколебали да наранят джеб, ако по такъв начин можеха да се докопат до мен. Въпреки че можехме да бъдем нападнати из пушката, защото джеб можеше да ги цели само един по един. Картината, която си представих, беше така зловеща, че ми стана направо непоносима. Опитах се да се съсредоточа само върху това, което непосредствено ме заобикаляше, но и то не беше никак приятно. Джеб спря за момент, като държеше пушката опряна на кръста си и насочена напред. Огледа пещерата, като спираше погледа си по-отделно върху всеки от присъстващите. Не му отне много време. Бяха по-малко от 20 души. Доволен от огледа, той се отправи към лявата стена на пещерата. Вървях плътно зад него и усещах как кръвта топти в ушите ми. Той не мина направо през пещерата, а следваше плътно извивката на стената. Зачудих се на избрания от него път, но после забелязах един голям, по-тъмен квадрат по средата на пода. Това пространство беше много голямо. Върху този по-тъмен пот не стоеше никой. Бях прекалено оплашена и само регистрирах тази аномалия. Дори не се опитах да предположа каква може да е причината. Докато обикаляхме с мълчаната зала, усетих някакво слабо движение. Наведената жена се изправи и се извърна, за да може да ни наблюдава, докато вървим. Мъжът, който жестикулираше, скръсти ръце на гърдите си. Всички гледаха с присвити очи и изопнати от гняв лица. Обаче никой не се запъти към нас и не проговори. Каквото и да им бяха казали Кайл и другите за сблъсъка с джеб, то очевидно беше постигнало желания от него ефект. Докато минавахме през неподвижните като статуи хора, забелязах шарени маги да ни наблюдават от един широк отвор в стената. Лицата им бяха безизразни, а погледът студен. Не гледаха мен, а само джеб. Той не им обърна внимание. Времето, което ни беше нужно да стигнем до далечния край на пещерата, ми се стори безкрайно. Джеб се насочи към един средно голям отвор, който изглеждаше черен на фона на ярко осветената пещера. Погледите, които усещах в гърба си, ме караха да усещам как по скалпа ми полазват тръпки, но не смеех да погледна назад. Хората продължаваха да пазят мълчание, но се страхувах, че може да ме последват. С облегчение се вмъкнах в тъмния отвор на новия коридор. Ръката на джеб ме докосна, за да ме насочи и този път не се отдръпнах от нея. Зад нас все така цареше мълчание. Мина по-добре, отколкото очаквах, промърмори джеб, докато ме водеше през пещерата. Думите му ме изненадаха и бях доволна, че не знаех какво, според него, би могло да се случи. Усетих под краката си, че подът се накланя надолу. Отпред едва-едва се виждаше слаба светлина, която ми помагаше да не се чувствам напълно сляпа. Обзалагам се, че никога не си виждала нещо, подобно на дома ми тук, каза джеб. Сега говореше по-високо и беше възвърнал предишния си дружелюбен тон. Голяма работа, нали? Спря за момент, очаквайки да отговоря, но после продължи. Открих това място още през 70-те години. Всъщност, то ме намери. Паднах през покрива на голямата зала.
Можеше да умля при падането, но за мой късмет имам много здрави кости. Мина доста време, докато разбера как да изляза навън. Тогава бях толкова гладен, че бях готов да ям и камъни, но успях да се справя. Тогава бях единственият останал в ранчото и затова нямаше на кого да я покажа. Разучих всяка пукнатина и всяка ниша и разбрах какви възможности предлага. Реших, че е добра карта, която да държа в рукава си, просто за всеки случай. Ние, страйдерови, сме такива. Обичаме да сме подготвени. Подминахме слабата светлина. Идваше от дупка в тавана, голяма колкото и умрук. И хвърляше малки светли кръгове върху пода. Когато остана зад нас, видях далеч отпред друго светло петно. Вероятно си любопитна да узнаеш как се е получило всичко това. Последва нова пауза, по-кратка от предишната. Аз също бях любопитен. Извърших малко разследване. Това са тунели, през които е преминавала лава, можеш ли да си представиш? Било е вулкан. Е, предполагам, че все още е. Не е съвсем угаснал, както ще можеш след малко да се увериш. Всички тези пещери и дупки са мехури с въздух, задържан от охлаждащата се лава. През последните няколко десетилетия вложих доста труд тук. Някои неща бяха лесни. Трябваше малко да се поизпотя, за да свържа тунелите. За другите неща беше нужно повече въображение. Видя ли тавана в голямата зала? Отне ми година, за да го направя както трябва. Искаше ми се да попитам как, но не можех да си наложа да проговоря. Мълчанието беше най-безопасно. Подът започна да се спуска по-стръмно надолу. Теренът премина в груби стъпала, но изглеждаха достатъчно стабилни. Джеб продължи уверено да ме води надолу. Спущахме се все по-дълбоко под земята, а горещината и влагата се увеличаваха. Изтръпнах, когато отново чух гласове, този път отпред. Джеб леко ме потупа по ръката. Тази част ще ти хареса, любима е на всички, обеща той. От един широк сводест отвор пред нас светеше трепкаща светлина. Беше със същия цвят като светлината в голямата зала, чиста и бяла, но трептеше с някаква странна интензивност. Подобно на всичко останало, което не разбирах в тази пещера, светлината ме изплаши. Ето, че пристигнахме, каза въодушевено Джеп и ме поведе през отвора. Какво ще кажеш, а? Глава 17. Посетена. Първо ме удари жегата, подобно на стена от паравлажният, сгъстен въздух ме обгърна и полепна по кожата ми. Устата ми инстинктивно се отвори и се опитах да поема глътка от този въздух. Миризмата беше по-силна отколкото преди, същият метален вкус, който полепваше по гърлото ми и който придаваше вкуса на водата тук. Тихата глъчка от ниски и високи тонове като че ли идваше от всички страни и се отразяваше от стените. Започнах припряно да премигвам сред този въртящ се влажен облак, докато се опитвах да разбера откъде идваха гласовете. Тук беше много светло, таванът беше ослепителен като този в голямата зала, но много по-близко. Светлината танцуваше върху парата и създаваше искряща завеса, която почти ме заслепи. Очите ми се мъчеха да се нагодят и аз оплашено стиснах ръката на Джеб. Изненадах се, че странната глъчка не реагира по никакъв начин на появата ни. Може би и те не ни виждаха. Тук е малко по-близо, каза, като че ли се извиняваше, Джеб и се опита да отстрани парата от лицето си. Гласът му беше спокоен, разговорен и достатъчно висок, за да ме накара да подскоча. Говореше така, като че ли не бяхме заобиколени от всички страни, а глъчката продължи, без да му обръща внимание. Не че се оплаквам, продължи той. До сега щях да съм умрял няколко пъти, ако това място не съществуваше. Разбира се, като изключим първия път, когато се загубих в тези пещери. Сега не бихме могли да се скрием тук без него. Без скривалище всички щяхме да бъдем мъртви, нали така? Той ме сръга заговорнически с лакът. Направено е изключително подходящо. Не бих могъл да го направя по-добре, ако сам го бях го моделирал от пластилин. Смехът му отвори малка пролука в мъглата и видях за пръв път залата. През влажното куполообразно помещение течаха две реки. Тъкмо техният шум изпълваше ушите ми. Водата бълбукаше нади под червено кафявата вулканична скала. Джеб говореше така, като че ли бяхме сами и наистина беше така. Всъщност това беше само една река и един малък поток. Той беше по-близо, плитка сребърна лента от светлина до нас, която лъкатушеше между ниските каменни брегове, сякаш всеки миг можеше да прелее през тях. От шума на неговите леки вълнички се носеше високо, подобно на женски гласове ромолене.
Мъжкото, басово гъргорене идваше от реката, както и гъстите облаци пара, които се издигаха от зайналите дупки в земята близо до далечната стена. Реката беше черна, течеше под нивото на пода на пещерата и се виждаше благодарение на широката ерозия по протежение на цялата зала. Дупките изглеждаха големи и заплашителни. Реката едва се виждаше, като течеше стремително в някакво невидимо и неизмеримо направление. Водата като че ли трептеше, както и горещата пара, която предизвикваше. Звукът от нея също приличаше на кипене на вода. От тавана висяха няколко дълги, тесни сталактита, които като че ли капеха върху сталагмитите под тях. Три от тях се бяха съединили и бяха образували тънки, черни колони между двете корита с течаща вода. Тук трябва да се внимава, предупреди Джеп. Течението в горещия поток е твърде силно. Ако паднеш в него, заминаваш. Вече се е случвало веднъж. Той наведе глава при спомена и лицето му стана сериозно. Бързите, черните лази на подземната река внезапно ме изпълниха с ужас. Представих си как попадам в това парещо течение и потръпнах. Джеб сложи леко ръка на рамото ми. Не се тревожи. Просто внимавай къде стъпваш и всичко ще е наред. Сега, рече той и посочи далечния край на пещерата, където плиткият поток се вливаше в тъмна пещера. Първата пещера там отзад е баня. Издълбахме пода, за да направим хубава, дълбока вана. Закъпането има разписание, но обикновено не е проблем никой да не те вижда. Вътре е тъмно като в рок. Помещението е хубаво и топло, защото е много близко до парата, но водата няма да те изгори като тази в горещия поток тук. През една пукнатина се преминава в друга пещера. Разширихме я достатъчно, за да може свободно да се преминава. Това помещение е в най-далечния край на потока. Там той преминава под земята. Затова направихме от него тоалетна. Удобно и хигиенично. В тона му имаше самодоволство, като че ли заслугата за творенията на природата беше негова. Е, да, той ги беше открил и подобрил, така че според мен имаше известно основание да се гордее. Не обичаме да хабим батерии, на повечето от нас е позната всяка издатина на пода, но тъй като ти е за пръв път, можеш да намериш пътя с помощта на това. Джеп измъкна едно фенерче от джоба си и ми го подаде. Видът му ми напомни за момента, когато той ме намери умираща в пустинята, когато ме погледна в очите и разбра каква съм. Не зная защо споменът ме натъжи. Избий си от главата всякакви налудничави идеи, че реката би могла да те изведе от тук или нещо подобно. След като веднъж водата премине под земята, тя повече не се появява на повърхността, предупреди ме той. Като че ли чакаше да потвърдя, че съм разбрала предупреждението, затова кимнах веднъж с глава. Взех фенерчето от ръката му бавно, като внимавах да не правя никакви резки движения, които могат да го стреснат. Той насърчително ми се усмихна. Тръгнах бързо в посочената ми посока. Звукът от течащата вода не намаляваше безпокойството ми. Почувствах се много странно далеч от погледа му. Ами ако някой се е скрил в тези пещери, предполагайки, че след време ще се наложи да дойда тук, дали Джеб ще чуе шума от борбата през какофонията на реките? Осветих с фенера всички стени на банята, за да видя дали има някакви признаци за засада. Странните трептящи сенки, които правеше, не ме успокоиха много, но не открих основания за страховете си. Ваната на Джеб беше повече с размерите на малък плувен басейн и черна като мастило. Под повърхността човек би могъл да остане невидим, докато може да задържа дишането си. Побързах да премина през тясната пукнатина в дъното на пещерата, за да престана да си въобразявам. Далеч от Джеб бях обзета почти напълно от паника. Не можех да дишам нормално, почти не чувах нищо друго освен собствения си пулс в ушите. По-скоро тичах, отколкото вървях, когато се върнах обратно в помещението с реките. Да заваря Джеб там, все още в същата поза, все още сам, беше като балсам за разстроените ми нерви. Дишането и ритъмът на сърцето ми се успокоиха. Не можех да разбера защо този шантав човек ми действаше така успокояващо. Предполагам, както беше казала Мелани, че се дължеше на отчаяните времена. Не е съвсем мизерно, нали? Попитаме той и гордо се усмихна. Отново кимнах веднъж и му върнах фенерчето. Тези пещери са голяма придобивка, каза той, когато поехме обратно към тъмния коридор. Без тях не бихме могли да оцелеем в такава голяма група. Магнолия и Шарен се справяха добре, дори изненадващо добре там в Чикаго, но и те разчитаха прекалено много на късмета си, докато се криеха.
Много е хубаво да си отново сред общество. Кара ме да се чувствам отново човек. Отново ме хвана за лакът и заискачвахме грубите стъпала. Съжалявам за помещението, в което те държим. То е най-безопасното място, което можах да измисля. Изненадан съм, че онези момчета те откриха толкова бързо, каза с въздишка Джеб. Е, Кайл наистина има основания, но мисля, че всичко ще е наред. Трябва да свикне с това как ще бъдат нещата в бъдеще. Може пък да намерим нещо по-приемливо за теб. Ще помисля по въпроса. Всъщност, поне докато аз съм с теб, не е нужно да се навираш в онази малка дупка. Ако предпочиташ, можеш да стоиш в коридора заедно с мен. Въпреки че жарят. Той не се доизказа. Слушах го с почуда как се извинява. Беше по-любезен и състрадателен, отколкото се бях надявала, че тези същества могат да бъдат към враговете си. Потупах леко и колебливо ръката върху лакътя ми, опитвайки се по този начин да му дам да разбере, че няма да създавам проблеми. Бях сигурна, че Джаред би предпочел много повече да не се мяркам пред очите му. Джеб очевидно разбра напълно безмълвния ми начин на общуване. Добро момиче, рече той. Ще се опитаме да наредим някак нещата. Докторът може да се съсредоточи само върху лечението на хората. Мисля, че жива си много по-интересна. Телата ни бяха съвсем близко и той почувства, че потреперих. Не се безпокой. Сега докторът няма да те безпокои. Не можех да спра да трепера. Джеб можеше да ми обещае само, че това нямаше да стане сега. Нищо не гарантираше, че Джаред няма да реши, че моята тайна е по-важна от това да защитава тялото на Мелани. Знаех, че подобна съдба би ме накарала да искам и Ян да беше успял предишната нощ. Преглътнах и усетих как следите от душенето преминават през цялата ми шия чак до вътрешните стени на гърлото ми. Не можеш да знаеш колко време имаш на разположение, ми беше казала преди много дни Мелани, когато моят свят все още беше под контрол. Думите й отекнаха в главата ми, когато влязохме отново в голямата зала, главния площад на човешкото общество на Джеб. Подобно на първата нощ, там беше пълно с хора. Всички гледаха с пламнали от гняв очи Джеб като предател, а когато обръщаха очи към мен, личеше желанието им да ме убият. Продължавах да гледам право в скалистия пот. С крайчеца на очите си забелязах, че Джеб отново държеше пушката си готова за стрелба. Наистина всичко беше само въпрос на време. Чувствах го в атмосферата на омраза и страх. Джеб не можеше дълго да ме защитава. С облегчение се промъкнах през цепнатината и погледнах към лъкатушещия тъмен лабиринт и тясното ми скривалище. Там можех да се надявам да бъда сама. Зад мен в голямата пещера отекна силно съскане като от гнездо на раздразнени змии. От този звук ми се прииска Джеб да ме преведе по-бързо през лабиринта. Той тихо се засмя. Колкото по-дълго бях с него, толкова по-странен ми изглеждаше. Чувството му за хумор ми беше необяснимо също толкова, колкото и мотивите му. Понякога тук започва да става твърде скучно, прошепна той, като че ли повече на себе си, отколкото на мен. Джеб, това беше трудно да се каже. Може би когато престанат да се сърдят на мен, ще оценят вълнението, което съм им доставил. Пътят ни в мрака се извиваше като серпантина. Изглеждаше ми напълно непознат. Вероятно той беше поел по различен път, за да ме заблуди. Като че ли ни отне повече време, отколкото преди, но при следващия завой най-после забелязах слабата синкава светлина на лампата. Запитах се дали Джаред е пак там и се приготвих за всеки случай. Знаех, че ако беше там, щеше да е ядосен. Бях сигурна, че не би одобрил разходката, на която ме изведе Джеб, независимо колко належаща е била. Веднага, щом като завихме зад ъгъла, видях край лампата да стои подпряна на стената някаква фигура, но очевидно не беше Джаред. Стиснах уплашена ръката на Джеб. После се вгледах по-внимателно в фигурата. Беше по-дребна от мен, така разбрах, че не е Джаред, и по-слаба. Дребна, но същевременно твърде висока и твърде жилава. Дори на слабата светлина на синята лампа забелязах, че кожата му е със силен загар от слънцето и че сега черната му коса се спуска несресана по край брадичката. Краката ми се подкосиха. Ръката ми стисна панически тази на Джеб, за да се задържа. Дяволите да го вземат. Изруга, явно ядосан Джеб. Никой ли в това място не може да пази тайна повече от 24 часа? Това наистина ме вбесява. Банда клюкари. Изсумтя той, но не довърши изречението. Дори не се опитах да разбера какво казва Джеб.
Водех най-ожесточената битка в живота си. Имам предвид всеки живот, който съм живяла. Чувствах мелани с всяка клетка на тялото си. Нервните ми окончания гаделичкаха кожата ми, регистрирайки нейното познато присъствие. Мускулите ми се свиха в очакване какво ще направи. Устните ми потрепериха при опита да се отворят. Наведох се напред към момчето в коридора. Опитах се да го достигна с тялото си, защото ръцете ми не се протегнаха. Мелани беше научила много неща от няколкото пъти, когато бях отстъпвала или бях загубвала способността си да я контролирам, затова сега трябваше да водя истинска битка с нея. Беше толкова ожесточена, че върховеждата ми изби пот. Обаче сега не умирах в пустинята. Нито пък бях толкова слаба, замаяна и неподготвена за появата на някой, когато считах за загубен. Знаех, че този момент може да настъпи. Тялото ми се беше възстановило бързо и беше жилаво. Отново бях силна. Силата на тялото ми позволяваше да държа положението под контрол и укрепваше решителността ми. Прогоних я от крайниците си, от всякъде, където беше успяла да се закрепи, изблъсках я в най-затънтените кътчета на мозъка си и я оковах там. Капитулацията й беше внезапна и тотална. Ах, въздъхна тя. Беше почти като стенание от болка. Веднага, след като победих, се почувствах странно виновна. Вече бях разбрала, че за мен тя е нещо повече от съпротивляващ се домакин, който правеше живота ненужно труден. През последните ни седмици заедно, откакто търсачката ни беше съюзила срещу един общ враг, се бяхме сближили и дори се доверявахме една на друга. В пустинята, когато ножът на Кайл беше надвиснал над главата ми, бях доволна, че ако трябваше да умра, няма да бъда тази, която е убила Мелани. Дори тогава тя беше нещо повече от тяло за мен, ала сега беше нещо повече. Съжалих, че съм и причинила болка. Обаче се налагаше, а изглежда, че тя не го разбираше. Всяка наша погрешна дума, всяко наше зле изтълкувано действие означаваха бърза екзекуция. Реакциите й бяха прекалено невъздържани и емоционални. Щеше да ни навлече неприятности. Сега трябва да ми имаш доверие, казах аз. Просто се опитвам да останем живи. Знам, че не искаш да повярваш, че твоите хора могат да ни наранят. Но това е Джейми, прошепна тя. Купнееше за момчето така силно, че отново почувствах слабост в коленете. Опитах се да погледна безпристрастно този намръщен юноша, подпрял се на стената на тунела с скръстени на гърдите ръце. Опитах се да гледам на него като на непознат и да планирам реакцията си или съответно липсата на такава. Опитах се, но не успях. Той беше Джейми, беше красив и ръцете ми, моите, а не на Мелани, купнееха да го прегърнат. Очите ми се напълниха с сълзи, които започнаха да се стичат по лицето ми. Можех само да се надявам, че те не се виждат на слабата светлина. Джеп, поздрави сдържано Джейми. Хвърли ми бърз поглед и отмести очи. Гласът му беше толкова плътен, толкова ли беше пораснал. Почувствах се двойно повиновна, че бях пропуснала 14-тия му рожден ден. Мелани ми посочи деня и видях, че е същият като първия ми сън Джейми. През цялото време тя се беше борила с всички сили да запази болката си в себе си, да скрие спомените си, за да предпази момчето, да го прогони от съня си, а аз бях изпратила имейл на търсачката. Сега потреперих, не вярвайки, че съм могла да бъда толкова безчувствена. Какво правиш тук, момче? Попита Джеп. Защо не ми каза? Попита вместо отговор Джейми. Джеп не отговори. Това идея на Джаред ли беше? Настоя момчето. Джеб въздъхна. Е, добре, сега знаеш. Почувства ли се по-добре от това, а? Искахме само да. Да ме предпазите ли? Прекъсна го намръщен Джейми. Кога беше успял да стане така ожесточен? Моя ли беше вината? Разбира се, че беше моя. Мелани започна да хлипа в главата ми. Това отвличаше вниманието ми, беше силно. Караше ме да чувам гласовете на Джеб и Джейми някак отдалеч. Е, добре, Джейми. Значи нямаш нужда от закрила. Какво искаш? Тази бърза капитулация изглежда завари Джейми неподготвен. Погледът му се местеше ту върху лицето на Джеб, ту върху моето, докато се мъчеше да каже какво иска. Аз исках да поговоря с нея. С него, рече накрая той. Когато не беше уверен в себе си, гласът му изтъняваше. Тя не говори много, каза му Джеб, но можеш да опиташ, момче. Джеб отмести пръстите ми от ръката си.
Когато се освободи, се обърна с гръб към най-близката стена, подпря се на нея и се отпусна на пода. Седна там и продължи да мърда, докато се намести по-удобно. Пушката остана в скута му. Джеп опря назад главата си в стената и притвори очи. След секунди изглеждаше като заспал. Аз стоях там, където ме беше оставил, като се мъчех да не гледам лицето на Джейми, но не можех. Джейми отново се изненада колко лесно беше отстъпил Джеп. Наблюдаваше излегналия се на пода стар човек с широко отворени очи и от това изглеждаше по-малък. След няколко минути, през които Джеп не се помръдна, Джейми отново ме погледна и присви очи. Начинът, по който ме изгледа, ядосен, опитваш се отчаяно да бъде смел и пораснал, накараха Мелани да се разреве още по-силно и коленете ми да се разтреперят. Вместо да рискувам отново да припадна, пристъпих бавно към стената на тунела, прекрачих Джеп и се свлякох на пода. Обгърнах коленете си с ръце и останах така свита, като се мъчех да изглеждам колкото е възможно по-малка. Джейми ме наблюдаваше с любопитство, а после направи 4 бавни крачки напред и се надвеси над мен. Хвърли бърз поглед на Джеп, който продължаваше да стои неподвижно с затворени очи, и застана на колене до мен. Лицето му изведнъж стана напрегнато и от това изглеждаше по-възрастен отколкото преди. Сърцето ми започна да бие ускорено, когато видях един тъжен мъж в лицето на малкото момче. «Ти не си Мелани», рече с глух глас той. Беше трудно да не му говоря, защото тъкмо аз бях тази, която го искаше. Вместо това, след кратко колебание поклатих глава. Въпреки, че си в нейното тяло. Нова пауза и аз кимнах. «Какво стана с твоето?» «С нейното лице?» «Свихра мене. Не знаех как изглежда лицето ми, но можех да си представя». «Кой ти направи това?» Настоя той. Почти докосна колебливо с пръст врата ми отстрани. Стоях без да мърдам и не изпитвах нужда да се отдръпна от тази ръка. Лея Маги, Джаред и Ян, изреди имената им с отекчен глас Джеп. И двамата подскочихме, когато го чухме. Джеп не се беше помръднал и очите му продължаваха да са затворени. Седеше притихнал, като че ли беше отговорил на въпроса на Джейми в съня си. Момчето изчака за момент, а после отново се обърна към мен със същото напрегнато изражение. «Ти не си Мелани, но знаеш всичките изпомени, нали така?» Отново кимнах. «Знаеш ли кой съм?» Опитах се да преглътна думите, но те се изплъзнаха през устните ми. «Ти си Джейми», отвърнах аз, изговаряйки името му нежно като милувка. Той премигна стреснат, че бях нарушила тишината. После кимна. «Точно така», прошепна в отговор Джейми. И двамата погледнахме към Джеп, който продължаваше да седи неподвижен, а после погледите ни отново се срещнаха. «В такъв случай помниш какво е станало с нея, нали?» попита той. Премигнах и после бавно кимнах с глава. «Искам да знам», прошепна той. Поклатих глава. «Искам да знам», повтори Джейми. Устните му потрепериха. «Вече не съм дете. Кажи ми». «Не е». «Приятно», отвърнах едва чуто аз, неспособна да се спра. Беше много трудно да откажеш на момчето това, което искаше. Правите му, черни вежди се свъсиха и се повдигнаха над широко отворените му очи. «Моля те», рече тихо той. Погледнах към Джеп. Подозирах, че сега гледа през спуснатите си клепачи, но не бях сигурна. Гласът ми беше тих като дихание. Някой е видял да влиза в едно забранено място. Разбрали са, че нещо не е наред. Извикали са търсачите. Той се сви при споменаването им. Търсачите се опитаха да я накарат да се предаде. Тя побягна от тях. Когато я настигнаха, скочи в откритата асансьорна шахта. Споменът от болката ме накара да се свия, а лицето на Джейми пребледня под тъмния загар. «Не е ли умряла?» прошепна той. «Не. Имаме много опитни лечители. Бързо я оправиха. После ме поставиха в нея. Надяваха се, че ще мога да им кажа как е успяла да оцелее толкова дълго. Не възнамерявах да кажа толкова много. Рязко затворих уста. Джейми изглежда не забеляза, но очите на Джеп бавно се отвориха и се вгледаха в лицето ми. Никаква друга част от него не се помръдна и Джейми не забеляза промяната. «Защо не я оставихте да умре?» попита той. Наложи се силно да преглътне, за да не се разплаче. Беше по-мъчително да се чуе това, защото не беше звук, който издава едно дете, уплашено от неизвестното, а напълно разбираема агония на възрастен. Беше ми изключително трудно да не протегна ръка и да не докосна бузата му.
Искаше ми се да го прегърна и да го помоля да не се натъжава. Свих ръцете си в юмруци и се опитах да се съсредоточа върху въпроса му. Джеб бързо погледна ръцете ми, а после отново лицето ми. Не съм участвала в решението, прошепнах аз. Бях още в контейнера за хибернация дълбоко в космоса, когато се е случило. Джейми отново премигна от изненада. Отговорът ми беше напълно неочакван за него и забелязах, че се бори с някакви нови обзели го чувства. Погледнах Джеб. Очите му блестяха от любопитство. Същото любопитство, но по-предпазливо изразено, се виждаше и на лицето на Джейми. «Откъде идвахте?» попита той. Не можах да се сдържа да не се усмихна на неволния му интерес. «Отдалече. От друга планета. Какво беше?» Започна отново той, но беше прекъснат от друг въпрос. «Какво, по дяволите?» Извика ни Джаред с побесняло от ярост лице, когато се появи иззад завоя на тунела. «Мамка му, Джеб. Споразумяхме се да не. Джейми се изправи. Джеб не ме е довел тук, но ти трябваше да го сториш». Джеб въздъхна и бавно се изправи на крака. Докато се изправяше, пушката се изтърколи от скута му и падна на пода само на няколко сантиметра от мен. Аз рязко се отдръпнах, почувствала се неловко. Джаред реагира по друг начин. Хвърли се към мен и с няколко скока измина делящото ни разстояние. Оплашено се дръпнах към стената и закрих лицето си с ръце. Погледнах предпазливо между пръстите си и видях как той грабва пушката от пода. «Опитваш се да ни избиеш ли?» Почти изкрещя той на Джеб и блъсна в гърдите стария човек с пушката. «Успокой се, Джаред», рече с уморен глас Джеб и взе пушката в ръка. Тя не би докоснала това нещо, дори ако го бях оставил при нея през цялата нощ. «Не можеш ли да разбереш това? Тази не е търсач». «Млъкни, Джеб, просто млъкни». «Остави го на мира», извика Джейми. «Не е сторил нищо лошо». «Ти?» изкрещя Джаред, обръщайки се към стройното ядосано момче. «Веднага се махни от тук». Джейми сви ръцете си в юмруци и не отстъпи. Джаред също пристъпи напред с стената юмруци. От изумление стоях като закована на мястото си. Как можеха да си крещят така един на друг? Та те бяха семейство и връзките между тях бяха по-здрави от всяка друга кръвна връзка. Джаред нямаше да удари Джейми, не би могъл. Исках да направя нещо, но не знаех какво. Всичко, което привлечеше вниманието им към мен, щеше да ги ядоса още повече. За пръв път Мелани беше по-спокойна от мен. Той не може да нарани Джейми, помисли си уверено тя. Не е възможно. Гледах ги изправени един срещу друг като врагове и се паникьосах още повече. Не е трябвало да идваме тук. Виж колко нещастни ги направихме, простенах на ум аз. Ти не трябваше да се опитваш да държиш в тайна това от мен, процеди през зъби Джейми. И не трябваше да я нараняваш. Той разтвори едната си ръка и посочи лицето ми. Джаред плю върху пода. Това не е Мелани. Тя никога няма да се върне, Джейми. Това е нейното лице, настоя момчето. И нейният врат, охлузванията по него не те ли притесняват? Джаред отпусна ръце. Затвори очи и пое дълбоко въздух. Джейми, или ще се махнеш веднага и ще ме оставиш на спокойствие, или ще те принудя да си тръгнеш. Не блефирам. Точно сега не мога да направя нещо повече. Търпението ми се изчерпи напълно. Затова нека оставим този разговор за по-късно. Когато отвори отново очи, те бяха пълни с мъка. Джейми го погледна и гневът му бавно изчезна от лицето. Съжалявам, рече след малко той. Ще вървя. Но не обещавам, че няма да се върна пак. Не мога да мисля за това сега. Върви. Моля те. Джейми свира мене. Хвърли още един изпитателен поглед към мен и се отдалечи. Бързите му широки крачки отново ме накараха да изпитам болка заради времето, което бях пропуснала. Джаред погледна към Джеб. Ти също, рече рязко той. Джеб очудено го погледна. Честно казано, не мисля, че си си починал достатъчно. Ще продължа да я наглеждам. Върви. Джеб свъ си замислен вежди. Е добре, съгласен съм, заяви той и тръгна по коридора. Джеб. Извика след него Джаред. Да. Ако те помоля да го застреляш веднага, ще го направиш ли? Джеб продължи бавно да върви, без да ни поглежда, но думите му прозвучаха ясно. Ще трябва да го сторя. Следвам собствените си правила, така че не ме карай, освен ако наистина го искаш. После изчезна в мрака. Джаред продължи да гледа след него.
Преди да насочи гневния си поглед към мен, аз се промъкнах в неудобното си убежище и се свих в един ъгъл. Глава 18. Отекчена. С едно кратко изключение прекарах останалата част от деня в пълно мълчание. Изключението беше, когато Джеб донесе храна за мен и за Джаред няколко часа по-късно. След като остави подноса на входа на килията ми, виновно ми се усмихна. Благодаря ти, прошепнах аз. Няма защо, отвърна той. Чух как Джаред изсумтя, ядосан от малката ни размяна на любезности. Това беше единственият звук, който издаде през целия ден. Бях сигурна, че стои отвън, но нямаше дори някакво по-осезаемо дишане, което да потвърди това ми убеждение. Денят беше много дълъг, много тягостен и много скучен. Опитах всяка поза, която ми дойде на ум, но така и не успях да се протегна удобно в цял ръст поне веднъж. Усещах постоянна пулсираща болка в кръста. Двете с Мелани мислехме много за Джейми. Най-вече се безпокояхме, че сме му навредили с идването си тук и че продължаваме да му вредим. Какво означаваше едно спазено обещание в сравнение с това? Започнах да губя представа за времето. Може да беше залез слънце, а би могло да е и зазоряване. Тук, заровена под земята, нямаше как да разбера. С Мелани изчерпахме темите си за разговор. Ровехме се отекчено в паметта си така, сякаш непрекъснато сменяхме каналите на телевизора, без да гледаме нещо конкретно. По едно време задрямах, но не можех да заспя дълбоко, защото ми беше много неудобно. Когато най-накрая дойде Джеб, бях готова да целуна сбръчканото му лице. Надникна в дупката ми, усмихна се и рече. Не е ли време за нова разходка? Закимах енергично. Аз ще го сторя, каза сърдито Джаред. Дай ми пушката. Поколебах се, приклекнала неудобно на входа на пещерата ми, докато видях Джеб да ми кима. Върви, каза ми той. Излязох навън, схваната и нестабилна, и хванах предложената ми от Джаред ръка, за да пази равновесие. Той изсумтя с погнуса и извърна очи. Държеше здраво пушката, а кокълчетата на пръстите му, които стискаха цевта, бяха побелели. Тя ме безпокоеше повече сега, в неговите ръце, отколкото в ръцете на Джеб. Джаред не беше така внимателен с мен като него. Навлезе в тъмния тунел, без да спира, за да го настигна. Беше ми трудно. Той не вдигаше много шум и не ме насочваше, затова трябваше да вървя с една ръка пред лицето и една опряна в стената, за да не се блъсна в някоя скала. На два пъти паднах върху неравния пот. Въпреки, че не ми помагаше, все пак ме изчакваше, докато чуеше, че отново съм на крака и съм в състояние да продължа. Веднъж, докато вървях по-бързо през един прав участък на коридора, се приближих твърде много до него и ръката ми пипнешком докосна гърба му и раменете му, преди да си дам сметка, че не бях стигнала друга стена. Той подскочи напред и се отдръпна от пръстите ми с гневно сумтене. Съжалявам, прошепнах, почувствала как бузите ми пламнаха в тъмното. Джаред не отговори и само ускори ход, а така ми беше още по-трудно да го следвам. С изненада забелязах пред мен да се появява някаква светлина. Друг път ли беше избрал? Това не беше бялата светлина на най-голямата пещера. Беше някак приглушена, бледа и сребриста. Обаче тясната пукнатина, през която трябваше да преминем, ми изглеждаше същата. Едва когато се озовахме в огромното, ехтящо пространство, разбрах на какво се дължеше разликата. Беше нощ и светлината, която се процеждаше едва-едва отгоре, приличаше по-скоро на тази на луната, отколкото на слънцето. Възползвах се от това, че не беше така ярка, за да разгледам тавана и да разбера тайната му. Високо, много високо над мен светеха стотици мънички луни и хвърляха разводнената си светлина към далечния пот. Малките луни бяха разпръснати безразборно на купчинки, някои бяха по-отдалечени от другите. Разтърсих глава. Въпреки, че сега можех да гледам директно в светлината, пак не можех да разбера какво представляваше. Хайде, заповяда ми подразнен Джаред, който се беше отдалечил на няколко крачка. Трепнах стреснато и побързах да го последвам. Съжалих, че се бях разсеяла. Забелязах колко се беше ядосал, че му се е наложило да ми говори. Не очаквах да ми даде фенерче, когато стигнахме реките, и не получих такова. Сега помещението беше слабо осветено, както голямата пещера, обаче тук имаше само 20 миниатюрни луни. Джаред стисна зъби и се загледа в тавана, докато аз колебливо минах през помещението с черния като мастило басейн.
Предположих, че ако се спъна и изчезна в горещия подземен поток, Джаред щеше да го изтълкува като намеса на съдбата. Мисля, че ще се натъжи, не се съгласи Мелани, докато вървях с несигурни стъпки чрез тъмната баня и се стараех да съм възможно по-близко до стената. Ако паднем, съмнявам се. Може и да си припомни болката, която е почувствал, когато те е загубил за първи път, но ще се радва, ако изчезна. Защото не те познава, прошепна Мелани и после като че ли се изгуби, внезапно почувствала се много изтощена. Останах като вцепенена на мястото си от изненада. Не бях сигурна, но ми се стори, че Мелани току-що ми беше направила комплимент. Побързай, извика сърдито Джаред от другия край. Разбързах се толкова, колкото ми позволяваха мракът и страхът. Когато се върнахме, Джет ни чакаше до синята лампа, а до краката му имаше два обемисти цилиндъра и два неравни правоъгълника. Не бях ги забелязала преди. Може би беше ходил да ги вземе, докато ни нямаше. Тази нощ или ще спиш тук, или аз? Обърна се небрежно Джет към Джаред. Той погледна нещата в краката на стареца. Аз, отвърна рязко. Имам нужда само от една постелка. Джеб повдигна гъстата си вежда. То не е един от нас, Джеб. Ти остави тази работа на мен, така че можеш да се разкараш. Тя също не е животно, момче. Дори към куче не би се отнесъл по такъв начин. Джаред не отговори, а само изскърца с зъби. Никога не съм те смятал за жесток човек, каза тихо Джеб, но взе един от цилиндричните предмети, мушна ръка през презрамката му и го метна на рамото си, а после мушна един от правоъгълните, възглавница, под мишницата си. Съжалявам, скъпа, каза той, докато минаваше покрай мен и ме потупа по рамото. Махай се! Изръмжа Джаред. Джеб свира мене и се отдалечи. Преди да се скрие окончателно, аз побързах да изчезна в клетката си. Скрих се в най-отдалечения ъгъл и се свих на кълбо, за да изглеждам колкото е възможно по-малка. Вместо да се крие мълчаливо и да не мога да го виждам отпред в тунела, Джаред разстла постелката точно пред входа на затвора ми и тупна няколко пъти възглавницата си, като че ли за да ми покаже, че само той има такава. Легна на постелката и скръсти ръце на гърдите си. През дупката виждах само скръстените му ръце и част от корема. Кожата му имаше същия златист загар, който виждах в сънищата си през последната половин година. Беше много странно да виждам реално само на няколко крачки от очите си тази подробност от сънищата ми. Направо сюрреалистично. Няма да можеш да се промъкнеш покрай мен, предупреди той. Гласът му беше по-мек от преди. Сънлив. Ако се опиташ, рече той и се прозина, ще те убия. Не отговорих. Предупреждението ми прозвуча повече като обида. Защо ще се опитвам да се промъквам край него? Къде бих могъл да отида? В ръцете на варварите, които ме очакваха там и всички искаха да направя тъкмо този глупав опит? А дори и да предположим, че по някакъв начин успеех да се промъкна покрай тях, щях да отида обратно в пустинята, в която последния път едва не загинах под палещото слънце, докато се опитвах да я прекуся. Запитах се на какво ли смята, че съм способна? Какъв план си мисли, че кроя, за да се измъкна от техния малък свят? Наистина ли изглеждам толкова силна? Не беше ли очевидно колко отчаиващо беззащитна съм? Разбрах, че е заспал дълбоко, защото започна да се върти така, както Мелани си спомняше. Спеше толкова неспокойно, само когато беше разстроен. Наблюдавах как пръстите му се свиват и отпускат и се запитах дали сънува, че са обвили врата ми. Звезда, звезда, звезда. Дните, които последваха, може би една седмица, бяха много спокойни. Джаред беше като някаква безмълвна скала между мен и всичко останало в света, добро и лошо. Не се чуваше никакъв звук, с изключение на собственото ми дишане и собствените ми движения. Не се виждаше нищо друго, освен тъмната пещера около мен, кръгът слаба светлина, познатият поднос с същите дажби, кратките, откраднати зървания на Джаред. Не усещах никакво друго докосване, освен това на грубата скала върху кожата си. Нямаше други вкусове, освен възгорчивия вкус на водата, на постната супа, на корените с дървен вкус и всичко това отново и отново. Беше много странна комбинация, постоянен ужас, непрекъснато, мъчително физическо неудобство и смазваща монотонност. От трите убийствената скука беше най-трудна за понасене. Затворът ми беше нещо като камера, лишаваща ме от сетивни възприятия. И двете, Мелани и аз, се страхувахме,
че ще полудеем. И двете чуваме някакъв глас в главата, изтъкна тя. Това не е добър знак. Ще забравим да говорим, безпокоях се аз. Колко време мина, откакто никой не е разговарял с нас. Преди 4 дни ти благодари на Джеб, че ни е донесъл храна, а той каза няма нищо. И аз мисля, че беше преди 4 дни. Най-малко преди 4 дълги нощи сън. Стори ми се, че тя въздъхна. Престани да си гризеш ногтите, бяха ми нужни години да се откажа от този навик. Обаче дългите, остри ногти ме тревожеха повече. Не мисля, че лошите навици ще ни притесняват дълго време. Джаред не позволи на Джеб да ни донесе отново храна. Вместо него някой я оставяше в края на коридора и Джаред я вземаше оттам. Получавах все същото, хляб, супа и зеленчуци, два пъти на ден. Понякога имаше и допълнителни неща за Джаред, пакетирани с написани наименования, които разпознавах, бисквити, сникърс, пастички. Опитах се да си представя как човеците са се здобили с тези деликатеси. Не очаквах той да ги сподели с мен, разбира се, че не, но понякога се питах дали си мисли, че се надявам да го стори. Едно от новите ми забавления беше да го слушам как яде деликатесите си, защото винаги го правеше много демонстративно, може би по същия начин, както беше потупал възглавницата си първата нощ. Веднъж Джаред разкъса опаковката на плик чипс с сирене както обикновено демонстративно, и силният аромат на сирене се разнесе из пещерата. Чудесен и неустоим. Захрупа бавно един, за да чувам ясно как дъвчи. Стомахът ми шумно изкъркори и аз се засмях на себе си. От дълго време не се бях смяла. Опитах се да си припомня кога беше последният път, но не можах. Спомнях си само онзи зловещ пристъп на истерия в пустинята, който всъщност не можеше да се брои за смях. Дори преди да дойда тук нямаше много неща, които да са ми смешни. Обаче по някаква причина се развеселих, когато усетих как стомахът ми купне за един чипс с сирене и отново се засмях. Явно признак за обхващаща ме лудост. Не знам по какъв начин реакцията ми го обиди, той се изправи и изчезна. След известно време го чух отново да яде чипс, но този път по-далеч от мен. Надникнах през дупката и го видях да седи в тъмното в края на коридора с гръб към мен. Дръпнах главата си вътре, защото се страхувах, че може да се обърне и да ме види, че го наблюдавам. От тогава стоеше в края на коридора, колкото е възможно повече. Само през нощта се излягаше отпред пред затвора ми. Два пъти на ден, или по-скоро два пъти на нощ, тъй като никога не ме водеше, когато другите бяха наоколо, ставах, за да отида до помещението с реките. Въпреки ужаса това беше върхов момент, защото беше единственото време, когато не лежах свита в неестествена поза в малката си пещера. Всеки път, когато трябваше да се промъквам обратно в нея, ми беше по-мъчително от предишния. През тази седмица на три пъти, винаги по време на часовете за сън, някой идваше да ни провери как сме. Първият път беше Кайл. Внезапно скочилият на крака Джаред ме събуди. Махай се от тук. Започна той, като държеше пушката готова за стрелба. Само проверявам, рече Кайл. Гласът му идваше някак отдалеч, но беше силен и доста груб, за да го сбъркам с този на брат му. Някой ден може да не си тук или може здравата да си заспал. В отговор Джаред само заради пушката. Чух смехът на Кайл да затихва, докато се отдалечаваше. Другите два пъти не разбрах кой беше. Отново Кайл, а може би Ян, или някой друг, чието име не бях чувала. Знаех само, че бях разбудена още два пъти от Джаред, който скачаше на крака с насочена срещу натрапника пушка. Не чух никакви думи. Които и да бяха тези, дошли просто да проверят, те не се впуснаха в разговори. След като си тръгнеха, Джаред бързо отново заспиваше, а на мен ми беше нужно повече време, докато сърцето ми се успокои. Четвъртият път беше нещо по-различно. Не бях напълно заспала, когато Джаред се събуди и бързо застана на колене. Насочи пушката, готова за стрелба и тихо изруга. Спокойно, рече тихо отдалеч гласът, идвам с мир. Няма да приема нищо, което ми предложиш, изръмжа Джаред. Искам просто да поговорим. Гласът се приближи. Заровил си се тук и пропускаш важни дискусии. Липсва ни начинът, по който вземаш нещата в свои ръце. Да, бе, каза с нескрит сарказъм Джаред. О, я свали тази пушка. Ако имах намерение да те нападна, щях да дойда поне с още 4 души. Настъпи кратко мълчание и когато Джаред заговори отново, в гласа му се усещаше известна доза черен хумор.
Как е напоследък, брат ти? Попита той. Въпросът явно му доставяше удоволствие. Харесваше му да дразни посетителя си. Седна на земята и се подпря удобно на стената недалеч от затвора ми, но продължи да държи пушката готова. Вратът ме заболя, след като усетих, че ръцете, които го бяха стискали и бяха оставили следи по него, бяха съвсем наблизо. Още е бесен заради носа си, рече Ян. Е, не му го чупят за пръв път. Ще му кажа, че съжаляваш. Не съжалявам. Знам. Никой не е съжалил, че е ударил Кайл. Те тихо се засмяха. В смеха им се усещаше някаква близост, която беше абсолютно не на място, след като Джаред продължаваше да държи пушката насочена към Ян. Но изглежда, че връзките, създадени в това отчайващо място, бяха много здрави. По-плътни от кръвта. Ян седна на постелката до Джаред. Виждах профила му, тъмна фигура на фона на синята светлина. Забелязах, че носът му беше безупречен, прав, орлов, като носовете, които бях виждала на прочути скулптури. Означаваше ли това, че другите го намираха за по-поносим от брат му, чието нос често беше чупен? Или пък беше по-добър в избягването на удари? И така, какво искаш, Ян? Предполагам, че не е само извинение заради Кайл. Джеб не ти ли каза? Не знам за какво говориш. Отказали са се от търсенето. Дори търсачите. Джаред не каза нищо, но усетих известно напрежение във въздуха около него. Следяхме внимателно дали ще настъпи някаква промяна, но те изглежда не бързаха много. Търсенето така и не се отклони от района, където изоставихме колата, но през последните няколко дни те очевидно търсеха по-скоро труп, отколкото оцелял. После преди две нощи забелязахме щастлива промяна, издирващата група остави някакъв буклук на открито и глутница койоти нападна основния им лагер. Един от тях се върна за нещо и изненада животните. Койотите го нападнаха и завлякоха търсача на стотина метра навътре в пустинята, преди останалите да чуят крясъците му и да му се притекат на помощ. Разбира се, другите търсачи бяха въоръжени. Лесно разгониха койотите и жертвата не беше наранена сериозно, но случката като че ли даде отговор на някой от въпросите им за това какво се е случило с нашия гост тук. Зачудих се как успяваха да следят търсачите, които ме издирваха. Как бяха видели толкова много. Идеята ме накара да се почувствам странно уязвима. Никак не ми допадна възможността човеците да са невидими и да наблюдават душите, които мразят. Тази мисъл накара кожата по гърба и врата ми да настръхне. И така те си събраха нещата и си тръгнаха. Търсачите се отказаха от издирването. Всички доброволци се прибраха по домовете. Никой не го търси. Профилът се обърна към мен и аз се свих по-плътно към стената с надеждата, че е твърде тъмно, за да ме забележи тук вътре, че, подобно на лицето му, ще се виждам само като някакво тъмно очертание. Предполагам, че официално са го обявили за мъртво, ако държат сметка за тези неща, както нас на времето. Джеб ходеше насам-натам и викаше, нали ви казвах, че ще стане така на всеки, който имаше желание да го чуе. Джаред промърмори нещо неразбрано. Успях само да доловя името на Джеб. После пое дълбоко въздух, издиша го и каза. Добре тогава, мисля, че това слага край на нещата. Така изглежда. Ян се поколеба за момент и после добави. Само че. Всъщност, може би това няма никакво значение. Джаред отново застана на штрек, не му харесваше да поставят интелигентността му на изпитание. Продължавай. Никой освен Кайл не мисли за това, но нали го знаеш какъв е. Джаред изсумтя в знак на съгласие. Ти имаш най-добрите инстинкти за такива неща. Интересува ме мнението ти. Затова съм тук, рискувайки живота си, за да проникна в забранената зона, рече сухо той, но после с напълно сериозен глас продължи. Слушай, там имаше едно, без съмнение търсач. Носи глак. Беше ми нужна секунда, за да разбера какво означава използваната дума. Не беше от познатата ми част от речника на Мелани. Когато разбрах, че говори за вид пистолет, от тъжния му, изпълнен с завист, тон започна леко да ми се повдига. Кайл пръв забеляза нещо по-различно в него. Останалите не го считаха за важно, защото очевидно не участваше във вземането на решения. От това, което можехме да видим, то направи доста предложения, но като че ли никой нямаше желание да го слуша. Ще ми се да можехме да чуем какво казва. Кожата ми отново настръхна. Както и да е, продължи Ян, когато те прекратиха търсенето, онова не остана доволно от решението.
Знаеш ги какви са паразитите, винаги са много любезни. Случаят беше твърде необичайен, за пръв път ги виждам за малко да се скарат. Не беше истинска кавга, защото никой от другите не се опита да му отговаря, но онова, което не остана доволно, като че ли им се караше. Основното ядро на търсачите не се съгласиха с него, всички си тръгнаха. А онова недоволното? Попита Джаред. Качи се в една кола и измина половината път до Феникс. После се върна обратно до Тусон. След това отново се отправи на запад. Не се е отказало да търси. Или е много объркано. Спря в онзи магазин край магистралата, който е близо до върха. Разговаря с паразита, който работи там, въпреки че вече беше разпитен. Хе-ме, изсунтя отново Джаред. Беше започнал да проявява интерес, съсредоточавайки вниманието си върху загадката. После то тръгна на разходка към върха, глупаво, малко създание. Сигурно се е опекло живо, защото беше облечено в черно от главата до петите. Силен спазъм разтърси тялото ми. Скочих от пода, притиснах се силно в задната стена на килията и инстинктивно закрих лицето си с ръце. Чух в малкото помещение, че нещо изсъска и едва когато стихна, разбрах, че причината съм аз. Какво беше това? Попита изненаданиян. Погледнах през пръстите си и видях лицата на двамата да надничат през дупката към мен. Лицето на Ян беше тъмно, но това на Джаред беше осветено и чертите му изглеждаха твърди като изсечени от камък. Исках да не мърдам, да съм невидима, но продължавах да трепера. Джаред се отдръпна за момент и се появи отново с лампата в ръка. Виж му очите, прошепна Ян. Изплашено е. Сега виждах израженията и на двамата, но гледах само това на Джаред. Беше впил погледа си в мен и като че ли преценяваше нещо. Предположих, че мисли за това, което току-що беше казал Ян, и се пита дали той е причината за поведението ми. Тялото ми продължаваше да се тресе. Тя никога няма да се откаже, простена Мелани. Знам, знам, отвърнах също така отчаяна аз. Кога отвращението ни към търсачката се беше превърнало в страх? Стомахът ми се беше свил на топка. Защо просто не реши, че съм мъртва, както останалите? И като умра ли ще продължи да ме преследва? Кой е търсачът в черно? Попита ме рязко Джаред. Устните ми потрепнаха, но не отговорих. Най-безопасно беше да запазя мълчание. Знам, че можеш да говориш, изръмжа той. Разговаряш с Джепи Джейми. Сега ще говориш и с мен. Той смъка се провря през входа на пещерата. Ниският таван го принуди да застане на колене и това много го ядоса. Видях как се надвеси над мен. Нямаше къде да избягам. Вече се бях изтеглила в най-далечния край. Усещах дъха му върху кожата си. Кажи ми какво знаеш, нареди той. Глава 19. Изоставена. Кой е търсачът в черно? Защо продължава да търси? Чувах крясъците на Джаред към мен да отекват от всички страни. Закрих лицето си с ръце в очакване на първия удар. Джаред, каза тихо Ян, може би ако ме оставиш да. Не се меси. Гласът на Ян беше по-близо. Чух стържене в камъните на входа, когато се опита да последва Джаред в тясното пространство, което и без това беше вече изпълнено до краен предел. Не виждаш ли, че е прекалено оплашено, за да говори? Остави я на мира за сек. Чух, че нещо остърга пода, когато Джаред се раздвижи, а после тупване. Ян изруга. Погледнах през пръстите си и забелязах, че той вече не се виждаше, а Джаред беше с гръб към мен. Ян се изплю и изпъшка. Втори път, каза той и аз разбрах, че ударът, предназначен за мен, беше отклонен заради намесата на Ян. Готов съм да го сторя и трети път, процеди през зъби Джаред, но се обърна и застана с лице към мен. С ръката, ударила Ян, вдигна от пода лампата, която беше внесъл. След почти пълния мрак малката пещера бе залята от ярка светлина. Джаред впи очи в осветеното ми лице и изрече думите като отделни изречения. Кой? Е, търсачът. Отпуснах ръце и се вгледах в тези безмилостни очи. Притеснявах се, че друг беше пострадал заради мълчанието ми, въпреки че веднъж се беше опитал да ме убие. От подобно мъчение едва ли би могло да има някакъв ефект. Изражението на Джаред леко се промени, когато забеляза настъпилата промяна в мен. Не е нужно да те наранявам, заяви не съвсем убедено той. Обаче трябва да знам отговора на въпроса ми. Това беше въпрос, на който бях длъжна да отговарям. Кажи ми, настоя той, без да сваля очи от мен.
В тях видях колко мъчително е всичко това и за него. Наистина ли бях толкова страхлива? Бих предпочела да е точно така, страхът от болката да е по-силен от всичко друго. Обаче истинската причина да си отворя устата и да проговоря беше далеч по-емоционална. Искаше ми се да угодя на този човек, който така силно ме ненавиждаше. Търсачката. Започнах с дрезгав глас, защото не бях говорила твърде дълго. Той нетърпеливо ме прекъсна. Вече знам, че е търсач. Не, не просто кой да е търсач, прошепнах аз, а моят търсач. Какво имаш предвид под твой търсач? Че е прикрепена към мен, че ме следи. Тя е причината. Усетих се миг преди да произнеса думата, която би означавала смъртта и на двете ни. Миг преди да кажа ние. Най-важната истина, която обаче той би изтълкувал като най-голямата лъжа, е, че си играя с най-съкровените му желания, с най-голямата му мъка. Никога не би предположил, че е възможно най-силното му желание да се сбъдне. В мен той щеше да види само една опасна лъжкиня, която го гледа с очите, които е обичал. Причината. Подсети ме той. Причината, поради която избягах, продължих тихо аз. Причината да съм тук. Не беше съвсем вярно, но не беше и пълна лъжа. Джаред ме изгледа с полуотворена уста, докато се опитваше да схване напълно смисъла на казаното. Забелязах Иан отново да наднича през дупката. Живите му сини очи бяха широко отворени от изненада. Върху бледите му устни имаше следи от кръв. Избягала си от един търсач, така ли? Но нали си едно от тях? Помъчи се да говори по-спокойно Джаред, за да продължи разпита. Защо ще те следи? Какво иска? Преглътнах. Думите му проехтяха прекалено силно в тясната пещера. Искаше вас, теб и Джейми. Изражението му стана по-сурово. И ти се опита да го доведеш тук, така ли? Поклатих глава. Не. Аз. Как бих могла да обясня? Той никога нямаше да приеме истината. Какво? Аз. Не исках да й кажа. Не я харесвам. Той отново премигна от недоумение. Ама нали вие всички се харесвате? Така би трябвало да бъде, признах аз и се изчервих от срам. На кого си казала за това място? Попита Иан през рамото на Джаред. Той се намръщи, но продължи да не сваля очи от мен. Не бих могла да кажа. Не го знаех. Само видях линиите. Линиите върху албума. Нарисувах ги за търсачката. Но ние не знаехме какво представляват. Тя все още мисли, че са някаква пътна карта. Вече като че ли не можех да престана да говоря. Опитах се да изговарям думите по-бавно, да се защитя от нещо, което можех несъзнателно да изпусна. Какво имаш предвид, като казваш, че не си знаела какво представляват? Ти си тук? Джаред протегна ръка към мен, но я отпусна преди да ме докосне. Аз имах проблем с моя. С нейната. Памет. Не разбирах. Не можех да се добера до нищо. Имаше стени. Тъкмо за това търсачката беше прикрепена към мен и чакаше да успея да разгадая останалото. Казах прекалено много, прекалено много. Прехапах си езика. Иан и Джаред се спогледаха. Никога преди не бяха чували нещо подобно. Не ми вярваха, но отчаяно искаха да ми повярват, че е възможно. Много го искаха. Това ги изплаши. Изведнъж гласът на Джаред стана рязък. Успя ли да научиш пътя до бунгалото ми? Беше ми нужно дълго време. И после го каза на търсачката, нали? Не. Не. Защо? Защото. Докато успея да си го спомня. Вече нямах желание да й го кажа. Иан облещи очи от изненада. Гласът на Джаред се промени. Стана по-тих, почти нежен. Така беше много по-опасен, отколкото ако крещеше. Защо не искаше да й кажеш? Стиснах здраво зъби. Не беше тайната, която не биваше да издавам, но въпреки това беше тайна, която само с бой можеше да ме принуди да кажа. В този момент решимостта да си държа езика зад зъбите не беше предизвикана толкова от загриженост за мен самата, а от глупава, накърнена гордост. Нямаше да кажа на този мъж, който ме презираше, че го обичам. Той забеляза предизвикателството, мярнало се за миг в очите ми и изглежда разбра какво би трябвало да стори, за да получи отговор. Реши да не го прави или може би да го остави за по-късно, като крайна мярка, в случай, че престана да отговарям на повече въпроси и трябва да приключи с мен. Защо не можа да получиш достъп до всичките й тайни? Това нормално ли е? Този въпрос беше също опасен.
За пръв път изрекох една чиста лъжа. Тя падна от много високо. Тялото получи тежки увреждания. Не ме биваше много в лъжите. Иън и Джаред моментално реагираха на неубедителния ми тон. Джаред рязко извърна глава на една страна, а Иън повдигна нагоре черните си вежди. Защо търсачката не се отказа, както другите? Попита Иън. Изведнъж се почувствах много изтощена. Разбирах, че могат да продължат да ме разпитват през цялата нощ, ако продължа да отговарям и по някое време сигурно щях да сбъркам. Облегнах се на стената и затворих очи. Не знам, прошепнах аз. Тя не е като другите. Тя е досадна. Отворих очи и уморено ги изгледах. Какъв глупав въпрос, помислих си аз. После затворих здраво очи, опрях лице в коленете и се хванах за главата. Джаред или разбра, че няма да говоря повече, или тялото му вече беше започнало да протестира прекалено силно, за да продължи да не му обръща внимание. Изпъшка на няколко пъти, докато се измъкваше през отвора на пещерата с лампата в ръка, а после с въздишка се протегна. Това беше много неочаквано, прошепна Иън. Лъже, разбира се, отвърна също така тихо Джаред. Едва дочувах думите им. Вероятно не си даваха сметка как говорят им отеква при мен. Само че не мога да разбера в какво иска да му повярваме. Къде се опитва да ни отведе? Не мисля, че то лъжеше. Освен може би само веднъж. Забеляза ли? Това е част от играта. Джаред, да си спомняш когато си имал работа с някой паразит, той да те е излъгал за нещо. Освен, разбира се, ако не е бил търсач. Какъвто сигурно е и то. Сериозно ли го мислиш? Това е най-доброто обяснение. Да, ама тя. То никак не ми прилича на търсач. Ако един търсач знаеше как да ни намери, щеше да доведе тук цяла армия. И нямаше да намерят нищо. Обаче тя успя да влезе вътре, нали? На няколко пъти почти е щяло да загине. Да, ама все още диша, нали? Настъпи продължително мълчание. Беше толкова дълго, че започнах да си мисля дали да не престана да се свивам на топка, но не исках да вдигам шум, като се излегна. Искаше ми се Иън да си тръгне, за да мога да заспя. Чувствах се много изтощена след рязкото покачване на адреналина. Мисля да отида да поговоря с Джеб, прошепна след време Иън. О, чудесна идея, каза с нескрит сарказъм Джаред. Помниш ли онази първа нощ? Когато то застана между теб и Кайл, беше странно. Просто се опитваше да намери начин да остане живо, да избегне. Като предизвика Кайл да я убие. Така ли? Добър план, няма що. Обаче свърши работа. Работата я свърши пушката на Джеб. Тя не знаеше, че той ще дойде. Въобразяваш си, Иън. Той иска тъкмо това. Мисля, че не си прав. Не знам защо. Но ми се струва, че тя иска да престанем изобщо да мислим за нея. Иън се изправи на крака. Знаеш ли какво е най-странното? Продължи той без повече да понижава глас. Какво? Почувствах се виновен, страшно виновен, като я гледах как се свива оплашена от нас и като видях тъмните следи по врата й. Не бива да позволяваш да ти влияят такива неща, рече внезапно разтревожил се Джаред. Тя не е човек. Не го забравяй. Мислиш ли, че след като не е човек, не изпитва болка? Рече Иън, отдалечавайки се в мрака. Че не се е почувствала също като някое момиче, което е било бито. Бито от нас. Я се стегни. Извика след него Джаред. Доскоро, отвърна Иън. Джаред остана неспокоен дълго след като Иън си беше тръгнал. Известно време продължи да ходи напред-назад пред пещерата, а после седна на постелката, закри ми светлината и продължи да си говори сам нещо неразбрано. Отказах се да го чакам да заспи и се протегнах колкото можах върху извития пот. Той подскочи от шума, който вдигнах, а после отново продължи да мърмори под нос. Виновен, повтаряше презрително Джаред. Позволил е да му повлияе. Също както на Джеб и на Джейми. Това не може да продължава. Постъпих глупаво, като го оставих живо. По ръцете ме полазиха тръпки, но се опитах да не им обръщам внимание. Ако се паникьосвах всеки път, когато му минеше мисълта да ме убие, нямаше да имам нито миг покой. Обърнах се по корем, за да изправя малко гърба си и той отново подскочи, но после настъпи тишина. Бях сигурна, че продължаваше да мисли, когато най-после се унесох в сън. Звезда, звезда, звезда.
Когато се събудих, видях Джаред седнал на постелката с опрени в коленете лакти, подпрял главата на юмрука си. Имах чувството, че съм спала не повече от 1-2 часа, но не се опитах да заспя веднага отново, защото цялото тяло ме болеше. Вместо това започнах да се тормозя по повод посещението на Ян и да си мисля, че след странната му реакция Джаред ще продължи още по-настойчиво да ме държи в изолация. Защо му трябваше да казва, че се е почувствал виновен? Щом като знае, че е способен да изпитва вина, защо тогава ходи да души хората? Мелани също беше ядосана на Ян и изнервена от това какво могат да ни донесат неговите угризения. Тревогите ни бяха прекъснати само след няколко минути. Само аз съм, чух Джеб да се провиква. Не се стряскай. Джаред зареди пушката. Ами хайде, застреляй ме, момче. Давай. С всяка нова дума гласът на Джеб се чуваше по-близо. Джаред въздъхна и свали пушката. Моля те, върви си. Трябва да поговорим, рече Джеб, изпъшка и седна срещу Джаред. Здравей. Провикна се той в моята посока и кимна. Нали знаеш колко мразя това, процеди през зъби Джаред. Ян вече ми разказа за търсачите. Знам. Току-що говорих с него за това. Много добре. Тогава какво искаш? Не става въпрос какво искам аз, а от какво имаме нужда. Всичките ни запаси са на изчерпване. Трябва отново да ги попълним. О, възкликна Джаред. Не беше очаквал да говорят на тази тема. Последва кратка пауза, след която каза. Изпрати Кайл. Добре, съгласи се с готовност. Джепи се подпря на стената, за да се изправи отново на крака. Джаред въздъхна. Изглежда, че предложението му беше само блъф. Отметна се веднага, щом като Джеб го прие. Не, не Кайл. Той е твърде. Джеб се засмя. За малко да ни вкара в голяма беля, когато отиде сам навън последния път, нали помниш? Не премисля добре нещата. Тогава Ян. Той пък прекалено ги премисля. Бранд. Не го бива за дълги пътувания. След няколко седмици навън започва да се паникьосва. Допуска грешки. Е, добре, ти кажи кой да отиде. Секундите минаваха и аз чух как от време на време Джаред поема дълбоко въздух, като че ли всеки момент ще отговори на Джеб, но после само шумно го издиша и не казва нищо. Ами ако пратим Ян и Кайл заедно? Попита Джеб. Може би когато са двамата, нещата ще се уравновесят. Джаред изохка. Като последния път ли? Добре де, добре. Знам, че трябва да отида аз. Ти си най-добрият, съгласи се Джеб. Когато дойде тук, животът ни се промени. Мелани и аз си кимнахме една на друга. Защо ли не бяхме изненадани? Джаред е факир. Двамата Джейми се чувствахме напълно в безопасност, когато ни водеха инстинктите на Джаред. Никога не бяхме заплашени от залавяне. Ако Джаред беше отишъл в Чикаго, сигурна съм, че щеше да се справи много добре. Джаред посочи срамо към мен. А какво ще правим с... Ще я наглеждам, когато мога. Ще ми се да вземеш и Кайл с теб. Това ще помогне. Няма да е достатъчно Кайл да го няма, а ти да я наглеждаш, когато можеш. Тя. То няма да издържи много. Джеб свира мене. Ще положа всички усилия. Това е всичко, което мога да направя. Джаред започна да клати бавно глава напред-назад. Колко дълго ще можеш да останеш тук? Попита го Джеб. Не знам, отвърна тихо Джаред. Настъпи дълга пауза. След няколко минути Джеб започна тихо да си подсвирква. Накрая от гърдите на Джаред се изтръгна тежка въздишка. Ще тръгна тази вечер. Произнесе думите бавно, като че ли с примирение, но и с облегчение. Гласът му леко се промени, вече не беше така отбранителен. Като че ли бавно се връщаше към това, което беше представлявал тук преди аз да се появя. Като че ли сваляше едно бреме от плещите си и слагаше друго, по-поносимо на негово място. Отказваше се да продължава да ме държи жива и оставяше нещата да следват естествения си ход или да бъдат решени от мнозинството. Когато се завърнеше и разбереше, че съм мъртва, нямаше да държи никого отговорен за това. Нямаше да тъгува. Видях всичко това в тези 4 думи. Знаех човешкия израз за прекалена скръб, разбито сърце. Мелани си спомни, че го беше употребила за себе си. Обаче винаги съм го считала за хипербола, за традиционно описание на нещо, което няма истинска физиологична връзка, като например, зелен хайвер. Затова не бях подготвена за болката.
Загаденето, да, застягането в гърлото, също както и за сълзите, които започнаха да парят очите ми. Но какво беше това болезнено усещане точно под гръдния кош? В това нямаше никаква логика. А и не беше само болезнено усещане, а някакво извиване и дърпане в различни страни. Причината беше, че сърцето на Мелани също беше разбито, а усещането беше още по-силно, като че ли в нас се беше появил нов орган, за да компенсира двойната ни чувствителност. Двойно сърце за един раздвоен мозък. Двойна болка. Той си тръгва, изхлипа тя. Никога повече няма да го видим. Тя не подлагаше на съмнение факта, че ще умрем. Искаше ми се да плача заедно с нея, но някой трябваше да запази самообладание. Впих зъби в ръката си, за да сподавя хлипането. Така може би е най-добре, рече Джеп. Ще трябва да подготвя някои неща. Мисълта на Джаред вече беше някъде далеч от този тесен коридор. Тогава аз ще поема дежурството тук. Пожелавам ти безопасно пътуване. Благодаря. Предполагам, че пак ще се видим, Джеп. Аз също. Джаред му подаде пушката, изправи се и изтупа машинално праха от дрехите си. После бързо се отдалечи с уверена стъпка надолу по коридора, замислен за други неща. Не погледна нито веднъж към мен, изобщо не мислеше вече за съдбата ми. Слушах отдалечаващите се стъпки, докато съвсем изчезнаха. После, забравила за присъствието на Джеп, зарових лице в ръцете си и заплаках. Глава 20. Свободна. Джеп ме остави да плача, без да ме прекъсва. След последвалото хлипане не каза нищо. Заговори, едва когато мина половин час, откакто бях абсолютно безмълвна. Още ли си будна там вътре? Не отговорих. Бях станала много мълчалива. Искаш ли да излезеш тук, за да се поразкършиш? Предложи той. Гърбът ме заболява, само като си помисля за тази тъпа дупка. Очудващото беше, че въпреки прекараната цяла седмица във владяващо мълчание не бях в настроение за нечия компания. Но не можах да откажа на предложението му. Преди изобщо да се замисля, ръцете ми ме измъкваха през входа. Джеп седеше с кръстосани крака на постелката. Наблюдавах го как ще реагира, докато протягах ръце и крака и разкършвах рамене, но той продължаваше да седи с затворени очи. Изглеждаше като заспал също както при посещението на Джейми. Колко време беше минало, откакто го бях видяла? И как беше той сега? Сърцето, което и без това ме будеше, отново трепна. По-добре ли се почувства? Попита Джеп и отвори очи. Свих рамене. Всичко ще е наред, рече той и широко се усмихна. Тези неща, които наговорих на Джаред. Е, не бих казал, че направо съм го излъгал, защото погледнато от определен ъгъл всичко е вярно, но от друг ъгъл не е съвсем истина, тъй като той искаше тъкмо това да чуе. Продължих да го гледам с недоумение. Не разбирах и дума от това, което ми казва. Както и да е, Джаред има нужда да се откъсне от всичко това. Не от теб, дете, побърза да каже той, но от ситуацията. Ще може да погледне по-трезво нещата, докато отсъства. Запитах се как знае точно кои думи и фрази ще ме наранят. А и защо Джеб ще го интересува дали ще се почувствам засегната от думите му и дори дали гърбът ме боли и пулсира. Любезността към мен ме плашеше по свой начин, защото беше непонятна. В действията на Джаред поне имаше логика. Но в опитите на Кайл и Ян да ме убият, както и в желанието на доктора да ме нарани също имаше логика. Това не беше любезност. Какво искаше от мен Джеб? Не гледай така мрачно, подкани ме той. Всичко това има и добра страна. Джаред проявяваше голямо твърдоглавие в отношението си към теб и сега, когато временно отсъства, нещата би трябвало да тръгнат по-лесно. Сбърчих вежди, докато се опитвах да разбера какво има предвид. Например, рече той, това помещение тук обикновено го използваме за склад. Когато Джаред и момчетата се върнат, ще ни трябва някое място да сложим всичко, което ще донесат със себе си. Затова ще трябва да намерим ново място за теб. Нещо може би малко по-голямо. Нещо с легло. Той отново се усмихна и продължи да размахва моркова пред носа ми. Чаках кога ще го дръпне и ще ми каже, че се шегува. Вместо това очите му с цвят на избелели сини дънки ме загледаха още по-нежно. В тях имаше нещо, което ме накара да усетя отново някаква буца в гърлото. Не е нужно да влизаш отново в онази дупка, скъпа. Най-лошото отмина. Разбрах, че няма основание да се съмнявам в сериозния израз на лицето му.
За втори път в продължение на един час зарових лице в ръцете си и се разплаках. Той се изправи на крака и ме потупа несръчно по рамото. Изглежда не можеше да гледа как някой плаче. Хайде, хайде, занарежда Джеп. Този път се овладях по-бързо. Когато изтрих сълзите от очите си и плахо му се усмихнах, той одобрително кимна. Добро момиче, каза Джеп и отново ме потупа. Сега ще трябва да останем тук, докато сме сигурни, че Джаред наистина е заминал и няма опасност да ни залови. Той заговорнически се усмихна. После ще се позабавляваме. Спомних си, че представата му за забавление обикновено се изразяваше в това да държи пушката си готова за стрелба. Той се засмя, забелязал изражението ми. Не се тревожи за това. Докато чакаме, няма да е зле да се опиташ да си починеш малко. Обзалагам се, че сега дори това тънко дюшече ще ти се стори доста добро. Продължих да гледам ту него, ту дюшечето на пода и обратно. Хайде, рече той. Видът ти подсказва, че един здрав сън ще ти се отрази добре. Аз ще те пазя. Трогната, с отново навлажнени очи, аз се отпуснах върху постелята и положих глава на възглавницата. Почувствах се като в рая, въпреки че Джеп каза, че е доста тънка. Протегнах се по цялата си дължина, изпънах пръстите на ръцете и краката си и чух как ставите ми изпукаха. След това се загърнах с част от постелката, почувствах се като в прегръдка, която заличи всичките ми болешки и дълбоко въздъхнах. Приятно ми е да видя това, каза тихо Джеп. Да знаеш, че някой страда под покрива ти, е като да те сърби, а да не можеш да се почешеш. Той се отпусна на пода на няколко крачки от мен и започна тихо да си наника. Заспах преди да довърши първия куплет. Когато се събудих, разбрах, че съм изкарала продължителен, здрав сън, по-дълъг от всеки друг, откакто бях дошла тук. Не усещах болки, нямаше изтряскания от оплаха. Бих се чувствала чудесно, само че събуждането върху възглавницата ми напомни, че Джаред го нямаше. Тя все още миришеше на него. Миришеше на хубаво, а не така, както миришех аз. Отново обратно към сънищата, въздъхна някак за мечта на Мелани. Спомних си само смътно съня си, но знаех, че в него бях видяла Джаред, както това често се случваше, когато спях достатъчно дълбоко, за да сънувам. Добро утро, дете, поздрави бодро Джеп. Повдигнах клепачи, за да го погледна. През цялата нощ ли беше седял облегнат на стената? Не изглеждаше уморен, но изведнъж се почувствах виновна, че съм заела по-удобното място. И така, момчетата отдавна са заминали, започна въодушевен той. Какво ще кажеш за една разходка? Несъзнателно поглади ремъка на пушката, която лежеше в скута му. Отворих широко очи и го погледнах с недоумение. Разходка ли? Не ме гледай така оплашено. Никой няма да те безпокои. А и след време ще трябва да се научиш сама да се ориентираш. Подаде ми ръка, за да ми помогне да се изправя. Поех я без да се замисля. Главата ми беше замаяна, докато се опитвах да вникна в това, което ми казва. Да се науча сама да си намирам пътя. Защо? И какво означаваше това след време? Колко дълго очакваше да остана жива. Той ме изправи на крака и ме поведе напред. Бях забравила какво е да се движиш из тъмните тунели с ръка, която да те насочва. Беше толкова лесно. Ходенето не изискваше почти никаква концентрация. Я да видим, рече като на себе си Джеп. Може да започнем първо от дясното крило. Подготвих ти подходящо място. После кухните. Той продължаваше да планира откъде да минем, докато се промъквахме през една тясна цепнатина. През нея навлязохме в ярко осветен тунел, който водеше към още по-ярко осветена голяма зала. Когато шумът от гласове стигна до нас, усетих как устата ми пресъхва. Джеп продължаваше да ми говори или не забелязваше, или не обръщаше внимание на обзелия ме ужас. Обзалагам се, че днес морковите са покарали, казваше той, когато ме изведе на големия площад. Светлината ме заслепи и не можех да видя кой е там, но усещах погледите им върху себе си. Внезапно настъпилата тишина беше по-зловеща от всякога. Да, отговори сам на себе си Джеп. Винаги съм мислил, че това ще бъде хубава гледка. Прясното зелено е благодат за окото. Той млъкна и протегна ръка, за да ме накара да погледна. Премигнах и се вгледах в указаната посока, но очите ми продължаваха да шарят из залата, докато чаках да свикнат. Мина известно време и после видях за какво говори. Видях също, че
че днес тук имаше може би 15 души и всички ме гледаха враждебно. Но бяха заети и с нещо друго. Широкият, тъмен квадрат, който заемаше центъра на голямата пещера, вече не беше тъмен. Половината беше в пролетно зелено, също както беше казал Джеп. Беше хубаво и изумително. Нищо чудно, че върху тази площ не стоеше никой. Това беше градина. Моркови. Прошепнах аз. Той отвърна с нормалния си глас. Това е зелената половина. Другата половина е с спънак. До няколко дни и той трябва да покара. Хората в залата се бяха върнали към работата си, като от време на време пак ме поглеждаха, но бяха най-вече съсредоточени върху това, което вършеха. Не беше трудно да разбера какво правят, след като видях голямото буре на колела и мъркучите в градината. Напояват ли? Прошепнах отново аз. Точно така. Изсъхва твърде бързо на тази горещина. Кимнах с разбиране. Предполагам, че беше още рано, но вече се потях. В пещерите горещината от силното излъчване горе беше направо задушаваща. Опитах се отново да разгледам тавана, ала беше прекалено ярък, за да мога да гледам в него. Дръпнах Джеб за рукава и премигнах на ослепителната светлина. Как? Той се усмихна, явно доволен от любопитството ми. По същия начин, по който го правят магьосниците, с огледала, дете. Стотици огледала. Отне ми доста време, за да закарам всичките там горе. Хубаво е да има хора наоколо, когато имат нужда от почистване. Виждаш ли, в тавана горе има само 4 малки отвора. Не бяха никак достатъчни за това, което бях намислил. Какво ще кажеш, а? Той отново гордо изпъна рамене. Гениално, прошепнах аз. Изумително. Джеб се ухили доволен от реакцията ми. Хайде да продължим, предложи той. Днес трябва да свършим много работи. Поведи ме в нов тунел, широк, с естествена цилиндрична форма, който се разклоняваше от голямата пещера. Това беше нова територия. Мускулите ми се схванаха от страх и продължих да вървя с дървени, трудно огъващи се в коленете крака. Джеб ме потупа по ръката, но не обърна внимание на нервността ми. Това са повечето спални помещения и няколко склада. Тук тунелите са по-близо до повърхността, затова се постарах да вкарам малко светлина. Той посочи нагоре към една ярка, тънка пукнатина в тавана на тунела. От нея върху пода струеше сноп бяла светлина. Стигнахме едно широко разклонение. Не приличаше напълно на вилица, защото имаше твърде много разклонения. Имаше повече формата на октопод. Третото вляво, каза Джеп и ме погледна в очакване. Третото вляво. Повторих аз. Точно така. Не го забравяй. Тук е лесно да се загубиш, а това няма да е безопасно за теб. Хората тук по-скоро биха те наръгали, отколкото да ти покажат правилната посока. Потреперих. Благодаря, прошепнах се два доловим сарказъм аз. Той се засмя, като че ли развеселен от отговора ми. Безсмислено е да се пренебрегва истината. Не става по-лоша, ако бъде изречена на глас. Това не я правеше и по-добра, но не казах нищо. Започнах малко по малко да се наслаждавам на компанията му. Беше толкова хубаво да имаш някой, с когото отново да поговориш. Ако не друго, Джеб поне беше интересен компаньон. 1, 2, 3, преброи той и ме поведе по третия коридор отляво. Започнахме да преминаваме по край входове, прикрити с най-разнообразни импровизирани врати. Някои бяха завесени с парчета плат в рамки, други с големи листове картон, снадени с скоч. Една дупка имаше две истински врати, едната от боядисано в червено дърво, а другата от сив метал, които бяха подпрени на входа. 7. Преброи Джеп и спря пред един малък кръг, чиято най-висока част беше само с няколко сантиметра над главата ми. В него самостоятелността на обитателя се осигуряваше от зелена завеса. От тези, които могат да разделят на две някой елегантен хол. Върху копринената завеса бяха изрисувани разцъфнали череши. Това е мястото, което можах да измисля за сега. Единственото подходящо за човешко жилище. Ще остане празно в продължение на няколко седмици, а през това време ще ти измислим нещо по-добро, когато ще имаме отново нужда от него. Той дръпна завесата и вътре ни посрещна светлина, по-ярка от тази в коридора. В помещението, което ми показа, изпитах странното усещане за виене на свят, вероятно защото беше много по-високо, отколкото широко. Застанала вътре, имах чувството, че стоя в някаква кула или силос.
Не, че някога съм била в такива места, но такива бяха сравненията, които направи Мелани. Таванът, който беше два пъти по-висок от ширината на помещението, представляваше плетеница от пукнатини. Подобно на някакви лузи от светлина, те бяха разпръснати в кръг по него. Това ми се стори опасно, нестабилно. Обаче Джеп не показа никакъв страх, когато ме поведе навътре. На пода имаше двоен дюшек с почти метър свободно пространство от трите му страни. Двете възглавници и двете одеяла бяха подредени от двете страни на дюшека, като че ли тази стая беше предназначена за двама. Дебел дървен прът, нещо подобно на дръжка на гребло, беше поставен хоризонтално на далечната стена, а краищата му влизаха в две от дупките, с които скалата беше осеяна като швейцарско сирене. На него бяха окачени няколко тениски с къси ръкави и два чифта дънки. До стената, до която беше импровизираната закачалка, имаше дървен стол без облегалка, а под него купчина увехтели книги с меки корици. Кой? Обърнах се отново шепнешком към Джеп. Това място очевидно принадлежеше на някого и аз вече нямах чувството, че сме сами. На едно от момчетата, които участват в акцията навън. Ще отсъства известно време, а до тогава ще ти намерим нещо. Това не ми хареса, не толкова стаята, а идеята да остана в нея. Присъствието на собственика се усещаше силно въпреки оскъдните вещи. Независимо кой беше, той нямаше да се зарадва на пребиваването ми тук. Сигурно ще му е много неприятно. Джеп изглежда прочете мислите ми, или може би изразът на лицето ми беше достатъчно красноречив. Хайде, хайде, рече той. Не се тревожи за това. Тази къща е моя и това е само една от многото ми стаи за гости. Аз решавам кой е или не е мой гост. Сега ти си ми гост и ти предлагам тази стая. Независимо от всичко, идеята продължаваше да не ми харесва, но нямах намерение да разочаровам Джеп. Обещах си да не се докосвам до нищо, ако това означаваше дори да спя на пода. Е, хайде да вървим. Не забравяй третия коридор вляво, седмата врата. С зелената завеса, добавих аз. Точно така. Джеп ме поведе обратно през залата, превърната в зеленчукова градина. Тръгнахме по край от срещната и стена и после към изхода на най-големия тунел. Докато минавахме по край поливачите, те стреснато се обръщаха, страхувайки се да останат с гръб към мен. Сега този тунел беше добре осветен. Беше станал по-сух, но вътре беше и по-горещо. Забелязах това почти веднага. Сега тук приличаше не толкова на сауна, колкото на пещ. Въздухът не беше много застоял и душен и имаше вкус на праха от пустинята. Отпред се чуваха още гласове. Опитах се да се подготвя за неизбежната реакция. Щом като Джеп имаше намерение да ме третира като човек и като желан гост, трябваше да започна да свиквам с това. Нямаше защо непрекъснато да имам чувството, че ми се повдига. Но независимо от това, стомахът ми отново се разбунтува. От тук се отива в кухнята, каза ми Джеп. Отначало си помислих, че сме навлезли в друг тунел, при това пълен с хора. Притиснах се до стената, за да съм колкото е възможно по-далеч от тях. Кухнята представляваше дълъг коридор с висок таван, по-висок, отколкото широк, подобно на новото ми жилище. Светлината беше ярка и гореща. Вместо дълбоки пукнатини в скалата, в това място имаше огромни открити дупки. Естествено, през деня тук не може да се готви, заради дима. Затова допадането на нощта го използваме главно за столова. Всички разговори рязко спряха и затова всички чуваха ясно думите на Джеп. Опитах да се скрия зад него, но той продължаваше да навлиза навътре. Бяхме нахълтали по време на закуска или може би на обяд. Хората, почти 20 на брой по моята бърза преценка, тук бяха много близо. Не беше като в голямата зала. Искаше ми се да не откъсвам очи от пода, но не можех да престана да хвърлям бързи погледи насам-натам. Просто за всеки случай. Усещах тялото си напрегнато, готово да побегне, въпреки че нямах представа къде бих могла да избягам. Край двете стени на коридора имаше отрупани дълги купчини от камъни. Повечето бяха от груб червено кафяв вулканичен камък, примесени с някакво по-светло вещество – цимент. Което преминаваше през тях и ги държеше слепени. Върху тези купчини имаше по-различни камъни, по-кафяви на цвят и по-плоски. И те бяха слепени едни към други със същото сиво вещество. Крайният резултат беше една сравнително гладка повърхност, подобна на плот или на маса. Беше ясно, че се използват и за двете цели.
На някои от тях седяха хора, а на други само се бяха подпрели. Разпознах хляба, който държаха като вцепенени в ръцете си, и гледаха с недоумение към джепи мен. Лицата на някои ми бяха познати, Шарен, Маги и докторът бяха в групата най-близо до мен. Братовчетката на Мелани и Леля и гледаха гневно към джеп. Бях убедена, че бих могла да си стоя на главата и да пея песни от спомените на Мелани, колкото ми глас държи, но те пак нямаше да ме погледнат. Обаче докторът ме наблюдаваше с искрено и почти дружелюбно любопитство, което ме накара да усетя студ дълбоко в костите си. В най-далечния край на сводестото помещение разпознах високия мъж с гарваново-черната коса и сърцето ми започна да бие неравномерно. Мислех, че Джаред ще вземе двамата братя с себе си, за да улесни поне малко задачата на Джеб да ме опази жива. Добре поне, че беше по-малкият, Иън, чиято съвест беше проговорила с закъснение. Все пак беше по-добре, отколкото ако беше останал Кайл. Обаче тази утеха не забави ускорения ми пулс. Толкова ли бързо се нахранихте всички? Попита на висок глас Джеб, без да крие сарказма си. Изгубихме си апетита, промърмори Маги. А ти какво ще кажеш? Обърна се Джеб към мен. Гладна ли си? Сред присъстващите се чу глухо сумтене. Поклатих енергично глава. Дори не знаех дали съм гладна, но ми беше ясно, че не бих могла да ям сред тази тълпа, която с удоволствие би ме изяла. Е, аз пък съм, рече Джеб. Мина между двата тезгяха, но аз не го последвах. Мисълта, че съм толкова близо до останалите, ми беше непоносима. Останах там, където бях, притисната до стената. Само Шарен и Маги го наблюдаваха как отиде до една голяма пластмасова кошница и взе една френзела. Всички останали гледаха мен. Бях сигурна, че ако мръдна и сантиметър, щяха да се нахвърлят върху ми. Дори се опитах да не дишам. Е, добре, хайде да продължим, предложи Джеб с уста, пълна с хляб, когато се върна отново при мен. Явно никой не може да се съсредоточи върху обяда. Много лесно се разсейват. След момента на влизането ни, когато разпознах някои познати ми лица, вече не се вглеждах толкова в присъстващите, колкото внимавах дали няма да направят някакви резки движения. Затова не забелязах Джейми, докато той не се изправи. Беше с една глава по-нисък от хората край него, но по-висок от двете по-малки деца, които седяха край плота от към неговата страна. Той скочи леко от мястото си и тръгна след Джеб. Изражението му беше напрегнато и замислено, като че ли се опитваше да разреши трудна задача в главата си. Изгледа ме през присвитите си очи, докато следваше Джеб по петите. Сега не бях единствената тук, която беше затаила дъх. Другите също непрекъснато местеха погледите си между брата на Мелани и мен. О, Джейми, помисли си Мелани. Тъжният, като на възрастен израз на лицето му не й харесваше, а на мен вероятно още повече. Тя не се чувстваше така виновна, като мен за това. Ако можехме поне да снемем това изражение от лицето му, помисли си с въздишка тя. Твърде късно е. Какво бихме могли да направим сега, за да се почувства малко по-добре? Зададох въпроса по-скоро теоретично, но се усетих, че търся някакъв отговор. Мелани също търсеше. В краткия промеждутък от време, с което разполагахме, бях сигурна, че няма да намерим нищо. Обаче и двете знаехме, че ще продължим да търсим, когато тъпата обиколката приключи и имахме възможност пак да помислим. Ако останехме живи толкова дълго. Какво искаш, момче? Попита Джеб, без да го погледне. Просто се питах, какво правиш, отвърна Джейми, като се опитваше напразно да изглежда безразличен. Джеб спря, когато стигна до мен, и се обърна да погледне Джейми. Развеждаме наоколо. Както постъпвам с всеки новодушъл. Последва ново приглушено мърморене. Мога ли да дойда аз? Попита Джейми. Видях как Шарен енергично заклати глава. Беше побесняла от яд. Джеб не й обърна внимание. Няма да ми пречиш. Ако се държиш прилично. Джейми свира мене. Няма проблем. Наложи се да тръгна и да вплета здраво пръсти пред себе си. Толкова ми се искаше да отмести разбърканата коса на Джейми от очите му и да обгърна с ръка врата му. Бях сигурна, че това нямаше да се посрещне добре. Да вървим, поткани ни Джеб. Изведени обратно по пътя, по който бяхме дошли. Вървеше от едната ми страна, а Джейми от другата. Момчето като че ли се стараеше да гледа в пода, но от време на време ме поглеждаше, също както и аз не можех да не го поглеждам. Когато очите ни се срещаха, бързо ги извръщахме.
Бяхме изминали почти половината път по големия коридор, когато чух тихи стъпки зад нас. Реагирах моментално, без да се замисля. Отскочих към едната стена на тунела, като дръпнах Джейми с ръка така, че да мога да застана между него и този, който идваше към мен. Хей! Запротестира той, но не отблъсна ръката ми. Джеб също реагира бързо. Свали моментално пушката от рамото си. Ян и докторът веднага вдигнаха ръце над главите си. Ние също можем да се държим прилично, рече докторът. Беше трудно да се повярва, че този кротък човек с приятелско изражение на лицето е щатният мъчител. Добродушното му излъчване ме ужасяваше още повече. В тъмна и зловеща нощ човек е винаги по-нащрек, отколкото в ясен, слънчев ден. Къде обаче би могъл да побегне, когато не вижда място, в което да се скрие? Джеб изгледа Ян, а цевта на пушката му последва погледа му. Няма да създавам никакви проблеми, Джеб. Ще се държа също толкова възпитано, колкото и докторът. Добре, съгласи се Джеб и нарами отново пушката. Само не се опитвайте да ме изпитате. Отдавна не съм застрелвал никого и като че ли възбудата от това ми липсва. Ахнах от изумление. Всички ме чуха и се обърнаха да видят ужасената ми физиономия. Докторът пръв се засмя, но дори и Джейми се присъедини за малко. Това беше шега, прошепна ми той. Ръката му като че ли посегна към мен, но той бързо я отдръпна и я пъхна в джоба на късите си панталони. Аз също свалих все още протегнатата си да го защити ръка. Времето си тече, рече Джеб все още малко сърдито. Трябва да побързате, защото нямам намерение да ви изчаквам. Той тръгна напред, преди някой да успее да каже нещо.